Добро утро! Деня започва точно в 6. Отново първи в ефира. Аз, Христина Христова, както и Павлета Терзийска, Румен Йовчев и Иво Бързаков ви събуждаме с усмивка. Успешен ден ви пожелава и редактора ни днес, Васил Детелинов. Важното за разпространението на COVID-19 в страната и важното, което се обсъжда в пенсионната система, това са двете основни теми в днешното ни предаване. Очакваме и днес вашите въпроси на нашата фейсбук страница да ни започва БНТ. Но още за това какво сме ви приготвили, ще ви кажем след малко. Сега Румен ще ни каже важното в началото на днешния ден. Добро утро, Христина. Добро утро на нашите зрители. 1336 за последните 24 часа новозаразените у нас, при направени над 11 000 PCR теста. И една космическа новина, която със сигурност е положителна. Сондата Осирис-Рекс проби астероида Бену. Очакваме след 2 години сондата да се върне на Земята и да донесе съответно скална повърхност от въпросния астероид. Да, има и нещо любопитно в днешния ден, като новина и извън злободневните теми, които ще следим както в новините по света у нас, така и в нашето предаване. Ще следим и какво се случва в спорта и в акцентите. Акцентите са свързани с Шампионската лига. Виждате една лека така антенка. Това е свързано с космоса и с пробиването. Имаш връзка на астероида. Плащаме вече кабел на телевизия. Наблюдавали сте вчера, драги зрители, двубоите между, разбира се, ПСЖ и Манчестър Юнайтед. По-интересният сблъсък, ако сте го ловили, аз го лових, както виждате. Победа за Манчестър Юнайтед и отново късна победа след гол на Маркъс Рашфорд. Иначе много интересни детайли и от мача на Барселона. Рекорди за Меси. Ще говорим и за ЦСКА, защото утре армейците се изправят срещу Чефа Рекуш. Има и акценти от Лудогорец. И само да кажем, че от утре маските отново стават задължителни и на открити обществени места, така че очакваме и извън другите мерки, които трябва да се спазват на стадиона и хората да бъдат с маски. Онези, които ще подкрепят любимия ЦСКА. Какво ще бъде времето? И днес денят започва с ниски температури. Стойности между 0 и 5 градуса в по-голямата част от страната. Възможно е някъде обаче да бъдат и малко по-ниски. Отново има условия за слана, намалена видимост. Малко по-късно и в социалните мрежи ще видим всичко свързано с тези явления и ниските температури. И като казва всичко това, нещо друго, което също ще разкажем днес на нашите зрители, време ли е вече да подготвят и автомобила си за зимни условия. Останете с нас в следващите 3 часа. Денят започва. Сряда сутрин в денят започва. Предпазните маски стават задължителни и на открито. Ще спрат ли ръста на заразените? И още, защо и общо практикуващите лекари поискаха пари в борбата с коронавируса? Наживо от Дупница. Защо голяма част от града и селата в общината са без вода от няколко дни? Има ли достатъчно пари за увеличението на пенсиите и колко ще получаваме от пенсионните фондове? Коментар на бившия социален министър Минчо Коралски. Защо полицаите излизат на протест? Наживо, какви са исканията на униформените? Време ли е да сменим летните гуми с зимни и как да подготвим колата за ниските температури? Криси, отново към теб, всичко по-важно и отново акцент върху COVID-19. Да, чухме и в новините по света у нас. Отново много хора, които са с положителни тестове за COVID-19, именно заради тези притеснителни данни от последните дни, от утре връщат задължителното носене на маски на открито. Очакванията са тази мярка да продължи до края на месец ноември или до намаляването на броя на заразените с COVID-19. Ако мерките се спазват стриктно, здравните власти очакват заболеваемостта да спадне с 30%. А ако броят на заразените намалее видимо и процентът на положителните тестове се задържи под 25, носенето на маска на открито може да бъде отменено и преди края на ноември. Ще дадем един ден възможност на българските граждани да се снабдят с маски. Има вече достатъчно количество навсякъде и считаме, че от четвъртък заповедта утре ще стане факт и маските на открито ще бъдат задължителни за всички. Пак искам да дебело да подчертая, че преследваме медицински цели. Нашата основна цел е да намалим броя на заразените български граждани, за да може по-малко от тях да постъпват в лечебни заведения, респективно и по-малко от тях да умират в лечебни заведения.
От четвъртък ще има промяна и в срока на карантиниране. Ще бъде намалена карантината от 14 на 10 дни при липса на клинични симптоми на 10-я ден. Двойно се увеличила заболеваемостта в страната в сравнение с началото на октомври. Това показва анализ на Центъра по заразни и паразитни болести. А според Европейския център за контрол върху заболяванията, към днешна дата страната ни вече е преминала границата от 120 заразени на 100 000 души население. Това означава, че сме в червената зона на Европа. Последните 7 дни само в София новозаразените са близо 2000 души. В няколко от големите болници в столицата обявиха, че вече нямат свободни легла. От днес са разкрити 20 допълнителни легла в две частни болници в столицата. Според здравната инспекция, за сега леглата са достатъчно. Ситуацията в страната също е усложнена. Шуменската болница продължава да е в критично състояние заради недостиг на медици. Въпреки призива за помощ, никой все още не е заявил желание да лекува пациенти с коронавирусна инфекция. Трябва да има някакви нормативно разписани правила, задължителни, които да, при които да има възможност да работим заедно всички лечебни заведения. Столичната здравна инспекция също търси доброволци. Те ще помагат при въвеждане на данните в информационната система и ще прозвъняват контактните лица. В Добрич търсят микробиолози за диагностика с PCR-тестове. Всички проби от областта сега се пращат във Варна, но това забавя с дни установяването на положителните случаи. Общината е готова да разкрие лаборатория, но няма персонал. Ние разполагаме всичко на всичко с 4 лаборанта, които се чудим понякога къде по-напред да изпратим. Студенти от Медицинския колеж в Благоевград ще могат да карат стажовете си в болницата в Гоце Делчев, която е препълнена, за да помагат на медиците. Ако се налага, ако има нужда, ще поема риска и ще отида. Не може да оставим пациентите, нито пък семействата. От РЗИ и Благоевград обявиха, че поради изчерпан лимит, утре няма да издават направления за безплатен PCR тест. След Медицинския университет в Плевен и УНСС преминава на дистанционна форма на обучение. Малко по-късно в предаването, в пряко включване ще разберем повече за организацията там. Иначе, препоръчително е PCR тестове да се правят на четвъртия ден след рисков контакт с болен или носител. Това казват в клиничните лаборатории и около това мнение са се обединили повечето от тях на специална среща в Лекарския съюз. Необходимо е време, за да може вируса да се изяви, за да бъде уловен от теста и извършването е излишно и избързването. Опашките тук се вият от рано сутринта и не са единствените. Клиничните лаборатории, в които се правят PCR тестове, са на ръба на капацитета си и едва успяват да обслужат клиентите си. И те често се налага да обикалят цяла София. Една клиника, втора опашки, няма никаква организация. На места записват от днес за петък. Освен дългите опашки, сутрините вече са студени. Истинско изпитание и за другите болни, които трябва да си правят изследвания. Погледнете назад главата. Широко отваряме устата, езика напред. Казваме Тестове има предостатъчно, доставките са редовни. Проблемът е в ограничения брой кадри, които могат да ги правят. Такмо бяхме поотдъхнали от гръцката трагедия. Проблема дойде от пробите, които са положителни. Кои са преобладаващи? Преобладаващи са контактните. Да. Реално пациенти, които са с оплаквания, са по-малката част от тези, които се изследват. Готово. Пожете маската. Имам като колега, който е контактен и хората, които сме в обкръжението на този човек, моментално отиваме на PCR. За да не се блокира работата на всички, на среща в Лекарския съюз лабораториите прилагат да се препоръчват тестове не по-рано от четвъртия ден от контакт с носител или болен. Защото прекалено ранното изследване дава един с висока степен на вероятност фалшиво отрицателен резултат. Отрицателен резултат не защото пациента не е заразен, а защото просто количеството вируси, които в този момент евентуално биха се намирали в носоглътката му, е прекалено малко, за да бъде хваната. И не е необходимо веднага след първия контакт да се тича за PCR тест. Освен това в лабораторията наблюдават много случаи, в които дори контактни в семейството за по-продължителен период са отрицателни. Затова е добре да се прецизира и времето, и рисковете.
На този фон президентът Румен Радев изненадващо прекъсна посещението си в Естония и се завърна с делегацията си на летище София. През деня вчера се появиха различни съобщения за това дали е имал контакт с болен от COVID-19 или не. В Ловеч здравният министър заяви, че държавният глава е знаел, че е бил контактен на официално събитие в петък, на което е присъствал и министър на отбраната Красимир Каракачанов и както и шефът на отбраната адмирал Емил Евтимов. Обобщение на този сюжет сега. Президентът Румен Радев внезапно прекрати визитата си в Естония, след като вчера той прие символично от своя естонски колега Керсти Кайолайт домакинството на инициативата за регионално сътрудничество Триморета. За днес бе насрочена среща между двамата държавни глави, която не се състоя. На фейсбук страницата си Керсти Кайолайт написа, че Радев е бил в контакт с лице, диагностицирано с коронавирус. Държавният глава на Естония допълва, че след като информацията е пристигнала в Талин, са взети всички необходими мерки и българската делегация е била изолирана в хотела. Днес прес-секретарятът на държавния глава разпространи съобщение, в което се казва, че не е имал контакт с лице с установен към конкретния момент положителен резултат за коронавирус. Посочва се още, че при пристигането си в Талин той е дал отрицателен ПСР тест, а на българската делегация не е налагана карантина. Наложи се здравният министър да обясни ситуацията. На 16-ти в петък той е бил в контакт с генерал Петров, а на 18-ти генерал Петров е бил с позитивиран тест за коронавирус. По информацията, която имаме, знаем, че президентът е бил уведомен от началника на отбраната, адмирал Евтимов. На 16 октомври държавният глава Румен Радев беше на празника на военно-въздушните сили с командира на ВВС генерал-майор Димитър Петров, който два дни по-късно бе диагностициран с COVID. В тържествата участваха още министърът на отбраната Красимир Каракачанов и началникът на отбраната адмирал Емил Евтимов. Техните тестове са отрицателни, но остават под карантина. Днеска излезе теста, който е отрицателен за COVID-19, също става въпрос за контактите, които сме имали с генерал Петров, командира на военно-въздушните сили, по време на празника на военно-въздушните сили миналата седмица. Това наложи да се самокарантинизирам за няколко дена, докато си направя теста. Здравният министър обясни как ще се процедира с държавния глава след пристигането му в София. В момента, в който кацне, той попада в обхвата на заповедта като контактно лице. Той ще бъде поставен под карантина, ще му бъде предложено да му се направи ПСР тест на летището и докато излязат резултатите от ПСР теста, той ще бъде поставен под карантина. При кацането си в България държавният глава определи ситуацията като активно мероприятие срещу него. Искам да благодаря на моите доброжелатели в България, които дълбоко загрижени за моето здраве, за здравето на моите колеги президенти, за моите международни изяви, побързаха зад гърба ми да представят пред естонската страна своята версия за контакт с COVID-19. За мен това е пример за активно мероприятие. Радев отрече и да е бил под карантина в Талин. Противно на спекулациите, нито аз, нито моята делегация, нито вие, знаете най-добре, сте били поставени под карантина в Естония. От началото на кризата с COVID-19 аз съм в непрекъснат контакт с хиляди хора навсякъде по страната, но стриктно спазвам всички здравни мерки. И не съм имал проблем, нямам такъв и сега. В рамките на по-малко от седмица имам два теста. Във вторник за Гърция първият и вчера, за да са спокойни, моите домакини в Естония. И двата теста са ми отрицателни. Журналистите получиха справка, че тестовете на президента са отрицателни. А що се отнася до противогрипните ваксини, аптеките трябваше да бъдат заредени с такива в понеделник след обед. Множество желаещи, чакащи в списъци, но малцина успяха да си купят. Такава ситуацията. В сравнение с миналата година, ваксините са с 10 000 повече, но въпреки това бройката е недостатъчна. Причината – търсенето е нараснало многократно. Три ваксини са ни доставили на планираните ни 300. И за съжаление не очакваме нова доставка от тях. Този отговор получаваха хората, които днес търсиха противогрипни ваксини в тази столична аптека. Едва процент от всички желаещи обаче успяха да си я купят.
хората обвиняват нас, но реално фармацевтите нямат никаква вина за това. Вина има структурата на фармапазара, защото сега търговците на едро, които си внесоха ваксините, реално си ги разпределиха по тяхните аптеки. Ваксини липсват в голяма част от аптеките у нас. Според фармацевти, доставеното количество е напълно недостатъчно на фона на търсенето в условия на епидемия. По моя информация разбирам, че 70 000 ваксини са внесени, 10 000 са изкупени от болниците, за персонала на болниците. Около такова количество е отишло в ДКЦ-тата и медицинските центрове, изкупени от тях, където пациентите могат да си поставят. Днес стана ясно, че при някои лични лекари вече са пристигнали и ваксините по програмата на Министерството на здравеопазването за възрастни хора над 65 години. От утре те вече ще могат да ги поставят на пациентите. Поглед и към света. Мерките в опит да се ограничи разпространението на COVID-19 се актуализират. Испания обмисли въвеждането на вечерен час. В Белгия полиция следи спазването на вече наложените ограничения. Великобритания започна тестове по летищата. Испания обмисля поредното затягане на мерките. Папа Франциск се появи с маска за първи път на публична проява. Молитва за мир в римската базилика Санта Мария и на Рачели. До сега светият отец ползваше предпазното средство единствено в колата на път за седмичната аудиенция във Ватикана и търпеше критики в социалните мрежи. Тест, известен като LAMP, се предлага на Heathrow срещу предварително записване онлайн и паричен превод, но само за заминаващи. Изследва се слюнка, резултатите излизат много по-бързо, отколкото при PCR, защото пробата не отива в лаборатория. Редица държави обаче не признават LAMP тестовете и държат на PCR. Надеждата е повече държави да променят правилата си. Авиоиндустрията силно подкрепя начинанието и признава, че тестовете винаги са били ключово условие за подновяване на пътуванията. Британски учени планират да заразяват съзнателно доброволци между 18 и 30 години, получили експериментална ваксина, за да ускорят разработката на успешна формула. При одобрение тестовете може да започнат през януари. Гръцкото правителство се отказва от плановете си да разреши зрители на стадионите от 31 октомври. Това би било погрешно послание към обществото, отбеляза премиерът Мицотакис. Властите в испанския регион Каталуния наредиха намаляване с 50% на наемите на търговски обекти, затворени принудително заради пандемията. Обекти, които работят при намален капацитет, ще получават отбивка от найма с процент равен на ограничението. Испанското правителство обмисля налагането на вечерен час в Мадрид, като във френските големи градове. Заради обществена съпротива, португалският кабинет се отказа от гласуване в парламента за задължително сваляне на мобилно приложение за проследяване. То предупреждава за среща с човек с положителна проба. Инсталирам на телефона си каквото искам, защото той е мой. Отнемането на тази свобода чрез закон е нещо сериозно, което трябва да се преосмисли. Вотът трябваше да се състои в петък заедно с задължително носене на маски на улицата, което обаче остава в сила. С над 14 милиарда и 840 милиона лева ще разполага общественото осигуряване през 2021 година. Достатъчно пари за пенсии само от вноски няма от години. Отново от години. Дефицитът се компенсира с пари от държавния бюджет. Предвидените средства за пенсии до година са над 12 милиарда и 340 милиона лева. За пенсиите от до година ще говорим и в нашето предаване днес с Минчо Коралски, бивш социален министър. Но вижте сега обобщението. Днес Йордан има късмет. Печели на шах. За това, което е печелил, докато е работил, получава 350 лева пенсия. Разчита и на децата. Пенсионерите в България не са добре. Хората с малки пенсии трябва да получат по-голямо увеличение, отколко хората с максимални пенсии. Не всичко е справедливо, но заради това имаме управници да мислят. Като справедлив модел, така социалният министър определи предвиденото за до година увеличение на пенсиите. Към момента 250 лева спрямо 1200 лева максимална пенсия, съотношението е 4,8, точно същото съотношение ще запазим и в следващата година, така че няма такава опасност да нарушим пенсионния модел и да направим така, че хората, които са се осигурявали с по-дълъг стаж, да се почувстват ощетени. Увеличението на минималните пенсии действа демотивиращо, казват работодатели. По този начин казваме на младите хора като вас, няма нужда да се осигурявате, защото утре ще дойде време, ще получавате същата пенсия, каквато получават и другите, които не са се осигурявали. Това не е добре. Промяна в заплащането на втората година от майчинството няма да има. Остава 380 лева на месец. Биляна изчислява за какво биха изстигнали. 380 лева са крайно недостатъчни, но имайки предвид, че един пакет памперс се струва 20 лева, можете да си представите, като сложим дрешки, като сложим храна и така нататък. Още повече
в големите градове, където има проблеми с детските градини, и майките са принудени да си гледат децата втората година. От друга страна, плащането не е адекватно на това. Министърът обясни, така се стимулира връщането на работа. И възможностите, които даваме за отглеждане на дете през новите инвестиции, които ще се правят и в детски градини, и в възможностите да се дават допълнителни средства, и в детските добавки, които също, нали, ще бъдат универсални от следващата година. В крайна сметка ние внасяме осигуровки за майчинство във всяка една година от трудовия си стаж. Хубаво е просто през цялото време на майчинство да се получава това, което сме си платили предварително един вид. Парите за втората година от майчинството не са увеличавани от 2018 година насам. Въпреки че движението на електрическите тротинетки официално влезе в закона за движение по пътищата, все още липсва статистика колко нарушения и инциденти се случват с тях. Лична статистика обаче си водят лекарите, които казват, че все по-често по спешност при тях пристигат хора с травми след катастрофа с тротинетка. Той е един от първите притежатели на тротинетки в София. И като такъв, в началото вероятно е събирал чудени погледи. Сега има куп истории за инциденти, разминали се на косъм. Факт опасно е. Факт за повечето хора, каращи тротинетки. Проучване сред тях показва защо често се отказват да се качат на тротинетка. Липса на инфраструктура, липса на адекватно внимание от страна на шофьорите най-вече. Лекарите вече са чували тези причини, защото последствията от такива истории обикновено стигат до тях. Травмите са доста неприятни, свързани с загуба на зъби и с тежки наранявания, които могат да останат трайни дефекти. Затруднение в движенията на очите, двойно виждане. С такива травми до спешното стигат и непълнолетни, защото минималната възраст за каране на тротинетка е 16 години и шофьорска книжка не се изисква. Ако някой търси причини за инцидентите, може най-лесно да посочи именно тази. Не. Причините преди всичко са неспазване на законовите разпоредби. Незнание на основните закони. От чия страна имате предвид? От всички. И от страна на шофьорите, които не зачитат тези нови участници в движението, и от страна на някои движещи се с тротинетки, които решават да излъжат системата. С тротинетките, които можем да вземем от улицата, няма как да злоупотребим, защото те могат да вдигат максимум 25 км в час. Но, за съжаление, има хора, които си купуват по-скъпи тротинетки и така могат само с едно мобилно приложение да манипулират скоростта. За сега процентът на тези хора е малък и те са работа на полицията, която има право да ги санкционира. Но дори шофьорите на тротинетки да са абсолютно изрядни, за тях важи още едно неписано правило. Ако са на електрическа тротинетка, то са и трудно да бъдат видяни от другите участници в движението. И независимо дали са в право или не, винаги трябва да съобразяват дали някой би могъл да ги види. На това златно правило разчита и Васил. И вероятно за това е успял да заобиколи всички рискове от инциденти. Кратка реклама, останете с нас. Деня се почва, БНТ, това е нашата фейсбук страница. Може да видите темите и гостите в днешното ни предаване и да задавате вашите въпроси. Васил Детелинов, нашия редактор, следи за всичко, което ни пишете. Знаете, че по-важните въпроси задаваме в ефир, така че бъдете активни и днес. Ще започнем обзора сега на онова, което ви направи впечатление в социалните мрежи, предизвика вашите коментари с един сюжет от Пловдив. Ето едно такова паркиране, което наистина и с усмивка показваме, разбира се. Контейнер за Бокук, къде пише Борис К, забелязан от Пловдив. Идеален градски автомобил, особено когато няма и къде много-много да се паркира. Спокойно можеш да си вземеш един такъв. Точно за дамите, особено е много добре. Напоследък и доста мъже карат такива автомобили. Така че. Доста са практични, наистина за градско шофиране, така че. Разбира се. Очевидно се намират и интересни места, където да се паркира. Да. Интересно е да видиш, особено двуметров мъж в такъв автомобил. Много добре. Хубаво е все пак да се спазват правилата за движение и
да има. Ми човека много добре се е паркирал, гледа и спазил си абсолютно всичко, само че наистина за контейнера едва ли има място, но сега който е първи успял... Ами контейнера го няма така или то, иначе. Да, то го няма, но и... Едва ли човека го е преместил, просто не се знае. Там е намерил. Сюжетът от там нататък не се знае как се е развил наистина. Отиваме сега в Благоевград. С нещо не е толкова забавно. Юлиан Величко в групата Завлясно в Благоевград, без коментар. Виждаме как тези деца се возят на камиона. Наистина, за тях е забавление, но може би е доста опасно. Аз съм виждал в София така да се возят на трамваите отзад. Опасно е. Да, така е. Опасно е. Не знаем дали шофьора знае какво се случва. Едва ли. Да, но наистина с предупреждение, че... Детски години, луди години. Обобщение на темата. Добре. С една червена лампичка и за всички родители все пак да обърнат внимание на децата като си. Като пораснат децата, няма да ги правят тези неща. Надяваме се. Всичко с времето си, Иво. Продължаваме с нещо, което прави впечатление на различни места в София тези месеци. Ремонт в София, нещо, което много хора виждат, особено в когато минават през централната градска част, подлезът на метростанция Климент Охридски, модерно строителство, няма значение който де този потребител забелязано в София. Само да кажем, че става дума за подмяна на плочки, които обаче, за да хората, които преминават през подлеза, който всички знаем, че е доста натоварен, да не се стъпва върху тях, вижте каква арт-инсталация са си спретнали строителите на тази площадка. Много интересно наистина и предизвика различни, разбира се, и коментари дали това е начина, по който трябва да се огражда един ремонт, особено в подлез, който, пак казвам, е доста натоварен. Но пък нещо и забавно. Кофи за буклук, виждаме какво ли не е влязло в употреба. Кашпи. Направо да сложат най-добре. Сега за мен всичко се само да кажем, че вече най-вероятно са махнати. Плочките вече са си достатъчно са се залепили. Значи, и няма проблем в това. Добре, с нещо, което и предизвика и усмивка в нашия екип, сега продължаваме. Ралица Ковачева публикува тази снимка. Ваксини няма и долната блешка четем. Ваксини търсете по медиите. Ами да, ние даваме доста информация за това, че ваксини идват, пристигат по складове, по аптеки. Както обаче казахме в началото на предаването с репортаж от По света и у нас. И онези, които искаха да си закупят, не успяха или на много малка част успяха, защото наистина няма. Да, ние предупредихме, че ще бъдат бързо изкупени. Има включително и при теб, имаше, мисля, че включване по скайп. Да. Защото здравните власти така призоваваха желаящите наистина този път да си сложат противогрипни ваксини, които впрочем българина не слага много. Ние се движим в ниската граница в Европейския съюз. Около 2-3% се вакцинираха обичайно срещу грип. Тази година обаче наистина желаящите бяха доста повече. А повече ваксини не се очаква да има внос. Поне за сега няма такъв заявен. Но пък времето си застудява, така че трябва да се подготвим и за тези условия. Сега ще видим защо. Така, нещо интересно на Фейсбук страницата на Националния институт по метеорология и хидрология. Много пъти към мен са задавани въпроси кога се отчитат най-ниските температури, когато съобщаваме минимални температури. Ами ето тук и едно обяснение. Именно това е при... с изгрева на слънцето при ясно и тихо време, тогава радиационното изтиване достига своя максимум и се постигат най-ниските температури. А вчера, знаете, бяха отчетени първите минимални температури, така вече в една част от равнините и котловините. Около 1 градус беше в 9 часа вчера в столицата температурата и тази сутрин отново студено време. И сега, ако погледнем и продължим темата с времето, ще видим и едно явление, да, за което така споменаваме и предупреждаваме. Това е слана в София от вчера. И днес има предупреждение за слани в страната. Знаете, най-така голяма частотата на, сланите, именно в началото на месец октомври. Тази снимка само да кажем, че от нашата Фейсбук страница деня започва бъдете. Мария Иванова ни изпрати. Да, и отново, още веднъж, ако има нещо любопитно, което искате да споделите с нас, нещо, което ви е направило впечатление по отношение на времето, някое красиво или пък
понякога и опасно явление. Да. Очакваме вашите снимки или клипчета на времето @bnt.bg, както и на Facebook страницата на Денят започва, за да можем да ги покажем и коментираме в ефир. И сега е време да покажем и близък план на физиономията на Иво Бързаков. Опитва се да докара същата тази, която виждаме и на снимката. Ами не точно. Да, но почти успя, когато си дал 600 лева за хиалурони и върнат маските. От утре маските стават отново задължително на... и навън, на открито, не само на закрито, така че наистина си е драма. Драма е наистина драма. За някои. Да продължим напред тогава с следващите снимки. Еми, добре, щом казваш, нека да продължим. Няма тези проблеми. Няма да имаме тези проблеми, ние сме абсолютно естествени и няма проблем да си сложим хубави маски. Така. Това е нещо доста забавно, защото виждам редовно хора, които се возят сами в колите си да носят маска. За мен е безмислено това. Mm-hmm. Да си сам в колата и да носиш маска. От кой се пазиш, не знам, от колата. Но, как си да е. Разпространяваш вируси в автомобила, ако някой се качи този един момент. Пипне повърхност. Да не влизаме в подробности. Да, някой някъде се къпе с маска, така че... Така. Добре, малко хумор така. Да. Ти не обръщаш. Добре. Това сега Нова Джокович ли е, доколкото? Да, срещнал деца на улицата и така разиграл малко тенис с тях. Което показва, нали, че Новак Джокович не е чак толкова лош човек, колкото се опитаха да го изкарат в последните месеци, особено с организацията на Адрия Къп. Виждаме, че когато срещне деца, показва своите умения и на тях, помага им. А и спира да поговори. Все пак е световна звезда. Не, между другото, Нова Джокович винаги е показвал подобно отношение към своите фенове, независимо дали са деца или не. Да не говорим, че и често го виждаме да е душата на компанията. Така че... Отлично човек... опит ли говориш? Не, пак сме коментирали с теб, Иво, в това предаване. Едни клипчета с едни забавления, които пак бяха много критикувани в пандемията и така. Затова го коментирам. И това сега е поздрав към Иво. Иво, това е когато ти се обади жена, от която си очаквал дълго време. Това е от популярното, добило голяма популярност. Мен не ми звъна, защото постоянно си сменям телефона. Е, много добро. Браво. Иво. Бонсуар. Уенеб идек аксесуар. Кифе. Лхамдулле. Добре, представи си, ако беше на Viber и я види дори, а не само я чуе. Добре. Аз не можах да я чуя, но няма проблем. А това е сега урок как една жена да, се, да бъде инфлуенсър и разбира се да бъде харесвана. Така. Много е важна чупката в ханша. Но... Кой е инфлуенсър от двете, само да кажем? Тази, която дава урок, разбира се. Така. Отляво. Не, дясно. Не знам. Не знам. И двамата сме прави в случая. Да. Боже, ако това са инфлуенсъри... Ползи за Инстаграм. Да, добре. Трябва да пробвам да видя дали ще има популярност. Тук, понеже споменахме Инстаграм, нека хората последват Инстаграма на Денят започва. Да, Денят започва, долна черта, БНТ. И сега внимание. Предполагам, че една от козичките, които... От Пловдивския регион. Да. Да, ами, сигурно от Пловдив. Нормално е тези козички да ги гонат тогава от жилищните сгради, да ходят по улицата, ако кръщат така. Леко ме стресира това клипче, да ви кажа. Предупреждавайте ги тези неща. За радост сутринта някой така може да се разпява. Но сега ще ви покажем още нещо от нашата Facebook страница. Сюжет, който ви разказахме, свързан с кученцето Рая, което беше спасено и благодарение на Жан-Клод Ван Дам. И скоро ще си дойде отново в България. Много хора вече искат да го усиновят в нашата страна. Лидиан Балабанов ни пише, ще бъдем най-щастливото семейство, ако дадете на нас Рая, кученцето, което се очаква да се завърне в България. Господин Балабанов, ние не можем да ви дадем Рая. Как и кой ще бъде усиновителя, не знаем, очакваме да видим, но той ни е изпратил и един поздрав и с него сега предлагам да приключим обзора на социалните мрежи. Това е семейството, което иска Рая. Очевидно. И семейството от Перник, доколкото разбираме. Добре, може, не знам. А и само да кажа, че ако Жан-Клод Ван Дам не може да спаси едно кученце, не знам кой може. Нали? Хайде сега да чуем песента. Може би ще се сетите коя е и сте я пяли едно време в училище или...
седнала джоре доста. Така. Аз мислих, че нещо на камелия. Може нататък да има и нещо друго изпълнение, не знам дали на камелия точно. Прекрасно изпълнение. Да. Много симпатични, така че ето виждате, сега направихте своя дебют в ефира на Българската национална телевизия. Може да ни изпращате още такива клипове и за, разбира се, добро настроение на нашия екип, но и надяваме се на нашите зрители. start@bnt.bg пък е нашият имейл, така че може да ни пишете там. Проверяваме всички сигнали, които ни изпращате. Толкова от социалните мрежи за днес. Времето. Сряда сутрин в денят започва. Предпазните маски стават задължителни и на открито. Ще спрат ли ръста на заразените? И още, защо и общо практикуващите лекари поискаха пари в борбата с коронавируса? Наживо от Дупница. Защо голяма част от града и селата в общината са без вода от няколко дни? Има ли достатъчно пари за увеличението на пенсиите и колко ще получаваме от пенсионните фондове? Коментар на бившия социален министър Минчо Коралски. Защо полицаите излизат на протест? Наживо. Какви са исканията на униформените? Време ли е да сменим летните гуми с зимни и как да подготвим колата за ниските температури? Това са част от нещата, които сме приготвили и за днешното ни предаване. Сега обаче продължаваме с един сюжет от Перник. Напрежение между живеещи в общински жилища в Перник и кмета Станислав Владимиров, след като той разпореди 6 семейства от общински блок в града да бъдат изгонени. Причината според него е системно неплащане на наем и незаконно настанили се хора в жилищата. Според хората обаче, които трябваше да напуснат апартаментите си, общината умишлено се опитва да ги изгони на улицата и не подновява заповедите им за настаняване там, без каквато и да е основателна причина. До края на месеца общината ще помоли да напуснат още 15 семейства от същия блок. Атмосферата там вижте в репортажа на Татяна Йорданова. Това е врата, която аз съм я закупил с лични пари. Дал съм 300 лева. Тук нямаше врата. Нямаше нищо вътре. И вътре ще снимате. И те я разбиха, за да се спърват всичко отвътре. Заповядайте вътре да видите, аз ще покажа, направил съм ремонт. Стаята била негодна за живеене. Данаил се настанил преди да получи настанителна заповед и направил ремонт. Настанителна заповед няма и до днес и затова той е един от изгонените. А те са хора на всякаква възраст и повечето твърдят, че са ремонтирали стаите си за собствена сметка. Нямаше като дойдох. Нито врати, нито прозорци, нито мивка, клекало, душове, търби, нищо няма. Нищо нямаше. Всичко съм правила сама със свои сили. И ето сега как го оставям. Обзаведено. Врати, прозорци, клекало, мивка, душове, всичко. Причините, поради които цялото им имущество е отвън, според кмета е неоспорима. Проверките установиха безбройни нарушения, самонастанили се, без документи, неплащане на наем, унищожаване на общинско имущество и това нещо няма как община Перник да го толерира, няма как да продължи. Всички онези, които са редовни, всички онези, които спазват правилата, в един момент ще кажат подяволите за какво го правим това нещо. Твърденията за неплащане на наем изгонените от блока не приемат и спорът между тях и институциите са дума срещу дума. Багажа ми свърлия, всичко ми свърлия. И язането ми изсвърлиха. Вие имахте ли заповед за настаняване? Имам заповед за настаняване от 3 години. Си плащам редовно, найем, всичко съм си плащала. Тези хора доброволно са били канени, доброволно са били включително и молени да спазват правилата. Те не са искали това нещо да се случва, така че ние сме пристъпили до тази крайна мярка. Редовно плащах найем. Ток плащах. Не искам да коментирам думите на никой, който не са подплатени с определени документи. Изгонените от блока отричат и да са участвали в нарушения на реда. Системни нарушения има, но от първия етаж, от двама-трима. Не и от нас. Шум, крясъци, побоища, това са ежедневни
неща, които се случват в този блок. Получавахме десетки сигнали всяка седмица. Нито една от двете страни не показа документи, за да докаже правотата си. Така изгонените мирно изнасяха мебелите си. Пред погледа на общината. А кмета обеща, че това няма да са единствените изгонени. До края на седмицата бройката ще нарасне до 21. На тази закана обаче изгонените отговарят със своя. Всякъде отивате? Сега няма да ходя никъде. Ще ги чакам да си отидат и ще се върна отново и ще си играме с кмета на котка и мишка. Ще проследим този сюжет и тепърва и неговото развитие, разбира се, за да разберем и как от тук нататък нещата ще се случват. В следващите минути обаче ще се прехвърлим в страната, откъдето всичко започна и откъдето COVID-19 тръгна всъщност да се разпространява по света, Китай. Но сега, докато почти навсякъде по света виждаме ръст на заболелите, втора и трета вълна в много страни, то в Китай като че ли нещата изглежда са овладяни, поне такива са официалните данни. Така ли е? Това ще разберем сега от Тодор Радев, журналист от Радио Китай за чужбина в Пекин. Добро утро, господин Радев. И така, каква е ситуацията в Китай сега? Добро утро от Пекин. Ами, в момента ситуацията, както казахте вие, действително се нормализира. Мога само да кажа, че с изключение на 6 случая в един от големите китайски градове Циндао от преди седмица, към момента няма вътрешно предаване на вируса, може би от повече от 2 месеца. Всички нови случаи са внасени от чужбина, но те са малко от порядъка на десетина и причината за това е, че действително при влизане в Китай има много строги мерки и се прилагат също така все още карантини. В момента около 250 души са все още в болници, като почти всеки ден някой от тях се изписва и това е като цяло ситуацията с разпространението на COVID-19. Но как страната успява да задържи ситуацията на толкова ниски нива на заразяване и на разпространение? Говорим за милионни градове, за милиардна страна. Как се случва това? Само личната дисциплина на обществото ли е действаща тук? Ами, според мен, две са основните причини за това Китай да спре практически разпространението на вируса. Първата и може би най-главната е това, че властите не бързаха с разхлабването на мерките, които продължиха по нашите стандарти, имам предвид европейските и западни стандарти, много дълго време, а именно от началото на епидемията през януари до началото на септември. А на някои места в различна степен продължават и до момента. На второ място, това, както казахте, е личната отговорност и поведението на обикновените хора, огромната част от които продължават да се отнасят изключително сериозно към мерките и личната си безопасност, независимо дали в конкретния град, където живеят, има случаи на заразени или не. Също така, тези мерки като цяло не се налагат с заповеди на Министерство на здравеопазването или с някакви други официални разпореждания, но на много места в закрити пространства хората продължават да носят маски и предпочитат нали, да се предпазват по този начин. Мери се температурата на всички влизащи, все още се сканират приложения, с които се удостоверява, че човек не е бил във високо рисков район. От разговорите ми с някои обикновени китайци мога да кажа, че така хората се притесняват и се страхуват да не се случи втора вълна на епидемията със същите последици, както преди карантини, изолация, затваряне на публични сгради, училища. И осъзнават, че от тях и от личното им поведение зависи дали това ще се случи. Възможни ли са, чули сте вероятно и спекулациите за това, че се прикриват данни от официалните власти. Всъщност е доста по-голяма бройката от тази, която се съобщава. Възможно ли е това? Ами според мен не е възможно, тъй като подобно нещо няма как да се скрие. То може да се види най-ясно в болниците. Сега лично аз имах наскоро такъв случай. Трябваше да посетя болница и там може да стане пределно ясно, че нали, всички здравни услуги, които се предлагаха преди епидемията, са се върнали почти в всичките болници, в които съм виждал и съм бил, се връщат към нормалното. Не мисля, че подобни данни могат да се прикрият. Разкажете ни повече за тази организация в болниците. Знаем, че дори бяха създадени специални такива за COVID пациенти. Има ли сега достатъчно легла за всички? Как се организира работата? Защото, особено, що се отнася и до нашата здравна система, това е много важен въпрос.
Ами, действително в Китай имаше болници за COVID, но всичките вече отдавна преустановиха работа, тъй като болните, както казах до момента, в цялата страна са 250 души, около 250 души, така че няма нужда от специални звена. Но иначе в болниците, поне в Пекин, се спазват изключително строго почти всички мерки, предпазни мерки. Няма как да получите достъп до болница, особено и да се прегледате, в случай, че се налага някакъв по-сериозен преглед, без предварително да си направите тест за COVID-19, който се прави на място, разбира се, и излиза още същия ден или най-късно на следващия. Всички лекари в китайските болници спазват максимални мерки за сигурност, носене на маски, очила при прегледи. Самите хора също биват проверявани, както казах, с приложение дали са били в високо рискови райони. Така че максимална степента на безопасност. А докъде всъщност върнали се и нормалния ритъм на живот на хората? Питам ви за училищата, за детски градини, за университети. Всичко в класни стаи и аудитории ли се случва или продължава да има и дистанционна форма на обучение? Ами, към момента поне за мен не ми е известно град, в който да има дистанционна форма на обучение в Китай. Всички училища и детски градини подновиха нормална работа в началото на септември, когато почва новият срок. Децата на някои места носят маски, такива са изискванията на училищата. На всички деца се мери температурата преди да влязат в училище. Но има и много места, където така маските не са задължителни. Също така, почти вече не се работи онлайн. Много компании подновиха наистина работа както преди. Туристически обекти също започнаха да се посещават от доста хора. Според мен като цяло се връща китайците към нормалния си ритъм на работа. И на финала на нашия разговор, кажете ни нещо свързано и с разработването на ваксина и търсенето на типично лечение за COVID-19. Докъде стигнаха учените в Китай? Ами, вчера имаше пресконференция на правителството точно по този въпрос, на която беше съобщено обаче, че в момента в различна фаза на разработка в Китай са 13 ваксини, като 4 от тях са в най-напреднала фаза на изпитания и в тестовете участват близо 60 000 доброволци от няколко страни, включително Турция, Бразилия, Индонезия, например. Според здравните власти до момента няма сериозни странични ефекти. Първоначалните резултати показват, че ваксините са безопасни, но няма прогнозен график кога евентуално те ще бъдат достъпни за масова употреба. От начина по който подхождат китайските власти, а именно съобщава се някаква информация така сравнително скъдно по отношение на ваксините, става ясно, че те няма да разрешат употреба на ваксини без да са абсолютно убедени, че са надежни, независимо от ситуацията, като предпазването ще се разчита основно на досегашните мерки. Благодаря ви много за това включване в сутрешния Богдения започва на БНТ. Тодор Радев в пряко включване от Пекин за ситуацията в Китай. Както разбрахте, там постепенно всичко се връща към нормалния си ритъм на живот и кризата с COVID-19 е овладяна. Не така обаче стоят нещата и в Европа, и в нашата страна. Продължаваме тази тема сега с разговор в студиото. Още повече, че както знаете, от утре се връщат и отново носенето задължително на маски на открито, не само на закрито, за всички мерки, които и в момента се взимат и как до момента се справя здравната ни система. За това ще говорим сега с доцента Стефан Узунов, изпълнителен директор на Втора градска болница София. Здравейте, добро утро! Добро утро и на вашите зрители! Виждам, че вие сте с маска, нещо, което нашите зрители все още продължават да бъдат разделени на тази тема. Трябва ли да се носят маски, не трябва ли? Вашето лично мнение какво? Моето лично мнение е задължително трябва да се носят маски. Предпазват както ли? На открито, така и на закрито. Предпазват. Предпазват при всички случаи. Дори да ни предпазват изцяло, те ще намалят риска от заразяване на всеки един от нас. Тогава защо и лекарското съсловие, и ваши колеги продължават да твърдят и другото? Казва той вируса така или иначе в въздуха и когато си на открито, какво предпазва една маска, той е навсякъде около теб при всички положенията. Дори маската го пропуска. Как се случва? Тя го пропуска, когато ние не сменяме редовно маските. Когато караме с нея часове, да ни каже и дни, тогава. Но няма как в едно лечебно заведение това нещо да бъде допуснато. Защото ние, знаете, работим в една извънредна противоепидемична обстановка, където ние имаме изготвени планове както за
цялата болница, така и за отделението по инфекциозното отделение, което работи по отделен план. Така че във всяка една от точките, там където трябва, е залегнал противоепидемичните мерки и носенето на предпазни средства от всеки един. Естествено, тие, които са в отделението, техните предпазни естествено са по-висок клас, но всички други в болницата носят абсолютно задължително предпазни средства в цялото си ежедневие, докато премине работния им ден. Най-малко за това по-подробно ще говорим след секунди, понеже вие също чухте и включването на колегата от Пекин. Там стана ясно, че обществото изключително отговорно подхожда към този въпрос. Доцент Узунов, как подхождаме ние? В лечебното заведение ние подхождаме изключително сериозно спрямо този проблем. Но аз също забелязвам, че в различни части на столицата, на нашия град, в моловите има хора, които не спазват тия мерки. Вярно, има хора, които предупреждават, едни си вземат бележка, други не. Така че контрола трябва да бъде засилен, за да спазва всеки един от нас. Защото нашето съзнание малко не е в достатъчна степен, за да се пазим самите ние. Дори има и колеги, които мислят, че такъв вирус не съществува. Какво им казвате? Е какво казвате на тези хора, на тези колеги, които продължават да смятат така и от другата страна, пък у нези, които искат да се затегнат още дори мерките? Ние сме ги затегнали достатъчно в лечебното заведение, но на колегите, които не вярват в този вирус, естествено се стараем да ги убедим и да спазват противоепидемичните мерки. И те ги спазват. В болницата има COVID-отделение, беше разкрито, както в много други лечебни заведения. Да. В момента има ли COVID-пациенти при вас? Да, има 18. Разкрихме го още март месец. Отделението беше с 10 легла, август месец се увеличи с 20 легла, от миналия ден се увеличи с 40. Но ни може да разкрием 25 легла. За другите сме предприели действия и търсим желаящи доброволци, колеги, които да работят лекари, сестри и санитари. Но ви за другите 15 легла персонал все още нямаме. Но имаме 18 пациента в момента. В какво състояние са те? Те са, ние сме лечебно заведение, където приемаме пациенти с неосложнено състояние, така че са в сравнително добро състояние. Естествено, има някои в задоволително. С плеомони, с придружаващи заболявания, но са в добро състояние. Ние помним, че в началото на пандемията и в болницата, и в други лечебни заведения медицинският персонал се притесняваше от това да лекува и COVID-пациенти, защото такава беше ситуацията. Не се знаеше как това изобщо се случва. Сега по-спокойни ли са лекарите? Знае ли се вече? Малко по-спокойни. Не мога да кажа, че те са спокойни. Защото всеки един изпитва своя страх спрямо това заболяване. Защото, знаете, лечението, спазваме алгоритмите, но не е. За всеки пациент се изисква отделна терапия. Няма как колегите да не се притесняват. Всяко едно отделение, ние имаме две спешни отделения, кардиология и неврология, там постъпват пациенти, които не са ясни дали са носители на COVID или не. Всеки един от тях ги изолира в отделни помещения, докато излезе техния PCR. Докато в инфекциозното отделение в началото имаше силно притеснение, но благодаря на колегите пулмолози, на целия екип от сестри, лекари и санитари, които се вляха и започнаха работа в COVID среда. Колко такива колеги работят ваши в момента? Пет лекари, 11 сестри и естествено 11 санитара. Но лекарите, всички специализанти в лечебното заведение се включиха активно, за което сърдечно им благодаря, в даването на дежурства и поемането на своята медицинска отговорност и техния професионализъм е на високо ниво. Така че в момента имаме 13 лекари, които постоянно могат и работят в средата. Но казвате, че имате нужда от още и търсите такива. Имаме още, за да може да разкрием още 15 легла. Няма как, те са на такъв график, че имаме двама санитари, две сестри, двама лекари и естествено началника на отделението е целия ден и 24 часа на разположение да оказва консултативна помощ. Между другото, като казахте, че имате 18 пациенти, те само от София ли сте? Вие сте общинска болница, за това ви питам. Значи повечето са от София, но имаме и от провинцията. Вчера изписахме едно момче от Пловдив. Така че просто зависи кой, къде и кога ще попадне. Момчето е тръгнало на преглед в София, съмняват се колегите, оказва се положителен PCR и естествено координационният център го насочва към нас. Достатъчно финансирана ли е системата, доцент Узунов? Питам ви и за личното отношение, което срещат и лекарите, за онези 1000 лева, които трябваше да получат лекари
медици, да кажем, не само лекари на първа линия. Някои получават, някои не получават. Как се чувстват в тази ситуация? В нашето лечебно заведение няма кой да ни получава, който работи на първа линия от първия ден. Естествено, благодарение на договора, който го имаме с Министерство на здравеопазването, благодарение на Столична община, която не ни изостава, помага ни всячески с апаратура, консумативи, каквото ни е необходимо и ние просто нямаме този проблем. Да. Така че който няма как да го споделя. А изобщо финансовото състояние на болницата какво е? Що финансовото се отнася? Състояние на болницата в момента е стабилно. Успяхме преди настъпване на кризата да погасим своите задължения и в момента ние пресрочени задължения нямаме. Но това е пак благодарение на Столична община и на Националната здравна каса, която дофинансира дейността до 85%. Да, аз ви питам за това, защото не е напълно наистина сега в тази ситуация и бюджета. Как стоят нещата с плановия прием? Притесняват ли се хората да идват на прегледи, било то профилактични или когато усетят вече някаква симптоматика, за да не се заразят, например? Естествено, че се притесняват. Но ние си имаме, както ви казах, план за дейността на цялото лечебно заведение и на базата на него масово пациенти, които са планови, те предварително им вземаме PCR и, както каза и предишния говоряш, той излиза същия ден, най-късно, на другия ден ние го приемаме и естествено го лекуваме. Единствено имаме проблем с спешните болни, защото те няма как веднага да се вземе PCR и той да излезе. И заради това тях трябва да ги изолираме и докато излезе PCR и след това вече влизат в общото отделение за лечение. Как се обяснявате, че немалко ваши колеги, изобщо говорим в системата, медици се заразяват, някои губят битката с COVID-19. На какво се дължи това? На отпускане лично тяхно или просто работата в такава среда води наистина такъв голям риск? Не, мога да кажа. Това е леко отпускане на мерките. Значи, при нас в лечебното заведение имаме две сестри, които преминаха съвсем с лека симптоматика, но те не се заразиха, работейки в COVID-отделението, те не се заразиха в COVID-отделението, а навън. И в момента имаме един лекар, който естествено той вече се зарази от пациент. Който пациент не беше коректен в своята декларация да съобщи, че има в семейството човек с коронавирус. Като ви питам, това е казвате, че някои от навън са се разболели. В началото се заговори за това, че и заради факта, че недостатъчни са и възнагражденията и така нататък, например, медицински сестри работят на няколко места. Това проблем ли е в момента? Проблем е. Проблем. След настъпване на извареното положение и на кризата, която на пандемията, доста сестри, лаборанти, които са на пенсионна възраст, напуснаха лечебното заведение и не се върнаха. Така че наистина те имаха причини, своите придружаващи заболявания и така нататък, но истината е, че с специалистите по здравни грижи е изключително трудно кадровата политика. Сега излязоха ли на дневен ред още повече на дневен ред тези проблеми в здравната система, защото за липсата на млади специалисти се говори отдавна, но сега на практика видяхме ли го? Що се касае за лекарите, не. По време на след отмяна на извареното положение и преминаване в извънредна епидемична обстановка, ние пуснахме конкурси за специализанти и взехме млади специализанти, 13 лекари. Така че няма как да кажа, че изпитваме криза в лекарския състав. Млади хора, имаме в болницата 24 специализанта, така че на които сърдечно благодаря за тяхната всеотдайност. Но, що се касае за специалисти по здравни грижи, там не е изключително труден проблем. А е вярно, че заплащането е ниско. А имате ли наблюдение спрямо и останалите общински болници, защото вие сте такава? Те по-големи проблеми ли усещат тази ситуация спрямо частните, държавните? По същия начин. Колегите по същия начин усещат изключително трудност в специалистите по здравни грижи. Абсолютно навсякъде е това нещо. Но що се касае за общинските, е така. Вие получихте една награда от Български лекарски съюз тази година на професионалния празник на лекарите. Тази година Лекарския съюз дава такава награда на всички, които се борите срещу COVID-19 и на лечебни заведения. Питам ви, как се чувствате вие като лекар в такава ситуация, ситуация на пандемия? По-различно ли тази година? Естествено, годината е много по-различна. Но изключително благодаря за оценката на Лекарския съюз, но то е дело
на целия медицински персонал, който работи в лечебното заведение, на тяхната всеотдайност и висок професионализъм. Така че наградата е тяхна и благодарение на тях лечебното заведение беше оценено, за което крайно благодаря, но това е изключително голямо задължение към нас, за да поемем предизвикателствата, които сме в момента на базата на епидемичната криза, която ни сполетя. Казвате, предизвикателство е наистина. От всякъде чуваме, че трудните месеци предстоят и не трябва да се отпускаме. Какви са големите ви притеснения за следващите месеци, когато ще се появи сезонния грип, а и другите, разбира се, респираторни заболявания? Единственото ви притеснение е липсата на кадри, които могат да се включат и да работят в инфекциозна среда. Други притеснения няма как да имаме и аз лично нямам, а и колегите. Финансирането на системата, ви питам, включително пак ако вържам и това с общинските болници, финансирана ли е системата достатъчно, за да издържи? Общинските болници са финансирани според мен и в частност нашата болница, ви казах, тя е изключително добре финансирана. Благодаря на Столична община няма как да се случи да нямаме дейност, която да се недофинансира. И в момента тече процедура да ни закупят още един апарат, естествено за COVID-отделението, за увлажняване на въздуха, който естествено да обогати съдържанието в белия дроб. И на финала на нашия разговор казваме пак, че от утре се връща една от основните мерки, позната от преди няколко месеца с носенето на маски. София има немалко случаи на заразени. Трябва ли още мерки да се предприемат? Според мен следва да спазваме прословитата дистанция, дезинфекция, носени на маски навсякъде, за да може да предпазим самите нас, другите пациенти и граждани на Република България, за да бъдем здрави и да се пазим. Това няма какво друго да направим. Естествено, дезинфекцията, която не трябва да я подценяваме изобщо. Да. Добре, благодаря ви много за този разговор. Пожелавам успех и на вас и на вашите колеги в тази ситуация всички заедно да бъдем партньори, за да благодаря, се справим. Благодаря. Пазете се и бъдете здрави. Благодаря ви много. Благодаря. Реклама. Добре. Сега няма да прекъсваме за реклама, ще се хвърлим направо във Варна. Там излизат на протест служители от системата на МВР. Причина за недоволство им решение на Министерския съвет от август, според което възнагражденията в 34 държавни ведомства се повишават с 30%, като промяната не засяга единствено служителите в МВР. Социалната мярка е насочена към персонала на администрацията, които участват на първа линия в овладяването на пандемията и справянето с последствията от COVID-19. Служителите в МВР обаче са категорични, че те наравно с медиците са изложени на голям риск от заразяване с коронавирус и се чувстват притеснени, че трудът им не е оценен. Повече за протеста тази вечер ще разберем сега от Петя Иванова. Добро утро! Добро утро. Намирам се пред часовниковата кула в центъра на Варна. Тук точно в 18.30 започва мълчаливият протест на служителите в системата на МВР. Мястото тук не е избрано случайно, защото всъщност тук се е намирала първата пожарна в града. А в протеста реално ще се включат не само полицаи, но и пожарникари, служители на КАТ, гранична полиция, служители на паспортните служби, както и жандармерията. В предварителният ни разговор нашите събеседници споделиха, че се чувстват по-скоро обидени и унижени от факта, че те не са признати като служители на първа линия, тъй като многократно са работили редом, рамо до рамо с екипите на бърза помощ при случаи на COVID-19. Протестът започва в Варна, но няма да бъде само тук. Той ще се проведе и в още няколко града в страната. Сега повече за исканията на протестиращите ще разберем от Ивайло Янков, който е председател на местната синдикална организация на МВР. Добро утро! Добро утро на вас и вашите зрители. Само да ви попитам, значи в проектобюджета за следващата година е заложено 10% увеличение на вашите заплати, но вие не сте доволни от това. Защо? Точно така, заложен е проектобюджета с 10%, но нашата обида идва точно от там, че с министерско постановление от 1 август бяха дигнати заплатите на 34 държавни агенции, институции с борба с COVID-19. Точно това породи нашето недоволство, като ние не бяхме включени за увеличение на основните заплати. Ние работим всеки ден с болни, с граждани, които са под карантина
и се чувстваме недоволни от това, че пренебрегнати с увеличението на основните заплати. Но вие реално, когато работихте по време на извънредното положение, получихте допълнителни премии? Това е другото наше недоволство, тъй като не всички служители получиха тези допълнителни премии. Хора, които са работили рамо до рамо, бяха разграничени и не получиха други. Не знаем на какъв принцип е това, как са определени тези награди. Затова не искаме диалог с Министерството. И от днеска нататък настояваме за това. Казвате диалог с Министерството. Защо до този момент обаче не бяхте чути? Не мога да се го обясним това. Управителният съвет на Синдикалната федерация на служителите в МВР недократно изпращаха писма за такава среща, но към този момент ние нямаме отговор за преговори. И така, да ви попитам, първо ни се представете, следващият ни събеседник. Добро утро и от мене. Акчай Хасан се казвам, заместник-председател на местното дружество към Синдикална федерация на служителите в МВР. Какъв размер на заплатата би ви удовлетворил? Не мога да говоря в цифри или в проценти. Очакваме диалог с Министерството. Добре, следващият ни събеседник. Здравейте, вие ни се представете. Добро утро. Живко Желязо се казвам, заместник-председател на местното синдикално дружество във Варна. И вие за вашите искания, какви са те? Поне да бъдем включени в това министерско постановление от до 30% увеличение на основната заплата. Вие работили сте наистина рамо до рамо с екипи на бърза помощ? Колко често се е случвало това? На бърза помощ не. Аз работя на летище Варна. Там са ме посрещнаха почти всички наши сънародници, които се върнаха от засегнати страни от COVID. Ние сме постоянно с тях, паспортен контрол и така нататък. Има ли сред вашите колеги заразени с COVID-19? Има, да. Има. Има такива, които се излекуваха, има такива, които в момента са болни. И така. Да. Тогава, може би, към вас трябва да задам този въпрос. Вие помагали ли сте често на екипите на бърза помощ? Често не съм помагал. Аз съм районен инспектор. Mm-hmm. И ежедневно извършваме проверки на карантинирани хора по адреси. Много често се случва и през почивните дни и през празничните дни да извършваме проверки. Срещаме с много хора, приемаме граждани и извършваме проверки. Да, значи това, което пък ние разбрахме, че близо най-малко 60 пъти се е случвало това да помагате. Да, тази цифра е от 13 март, когато е обявено извънредното положение. Ежедневно екипите на пожарната работят с спешна помощ. Освен това, ходим да помагаме в шокова зала, в спешните отделения на бърза помощ, рамо до рамо работим с тях. При един случай в апартамент или в друга административна сграда, където се касае за болни, ние оказваме съдействие. Ако не бъдете чути, какво предстои? Към момента от днес започваме регионалните протести, като утре продължават в Русе, Кърджали, Пловдив, Бургас. И ако не бъдем чути, ако не постигнем диалог с Министерство, смятаме да обявим национален протест. Кога евентуално очаквате да бъде той? Като крайна дата е обявен за 8 ноември, но Управителният съвет на Синдикалната федерация на служителите в МВР може да обяви по-ранна дата. Ако и тогава не бъдем чути, има си и други методи, по които можем да изразим нашето недоволство. Много ви благодаря. И така, разбрахте, ние ще следим тази вечер протеста, който ще бъде в 18.30 и ще ви разкажем повече подробности в новините. Добре, благодаря ви за това включване. Ще следим, разбира се, и развитието на тази тема и към нещо, което вълнува немалко столичани. Сменят старите топломери с дистанционно от следващата седмица. Новите уреди ще могат да се плащат разсрочено, успокояват от Топлофикация София. Повече по темата ще разберем сега от Боряна Черганова, която е на пряката ни линия. Добро утро, Боряна. Добро утро, Хриси. Нека да успокоим нашите зрители, че не става дума за внезапно сменяне на топломерите и не става дума за масово такова. Единствено тези, които са с изтекал срок или са повредени или са стари, ще бъдат подменени. Става дума и за подмяна до 2027 година. Преди обаче да започнем с пояснението за това кога, как и кой ще трябва да сменя топломерите си, нека да попитам дали ще бъде пуснато и парното в София, тъй като температурите вече през нощта падат под нулата. Добро утро, казвам на Елизабет Павлова. Добро утро. Ще се пуска ли парното преди да подменим топломерите?
Топлофикация София ежедневно следи прогнозата за времето и трябва да бъдат изпълнени две важни условия. Три последователни дни със средна денонощна температура, която е по-ниска от плюс 12 градуса и прогноза за трайно застудяване. Към настоящия момент прогнозата е за затопляне от утре до края на седмицата, така че ние в четвъртък, когато получим прогнозата за края на седмицата и за началото на следващата, ще видим дали тя се е сбъднала и съответно съгласно това ще вземем решение за включване на отоплението в столицата. Към момента са включени около 78 сгради, като основно това са детски градини, училища, болници. Има 34 офис сгради, които са поискали предварително включване на отоплението и няколко жилищни сгради, но това са основно еднофамилни къщи. Принципно Топлофикация София всяка година дава възможност на клиентите преди общото включване на отоплението да пожелаят включване в тяхната сграда. Ако това е сграда в режим на етажна собственост, трябва да има решение на общото събрание и заявление, а за останалите сгради включването е с заявление от страна на директора или на управителя на сградата. По отношение на смяната на топломерите, кой трябва да смени топломера си, кога трябва да се случи това и защо трябва да са дистанционни всички топломери? Съгласно директива на Европейския съюз, транспонирана в българското законодателство, по-конкретно в Закона за енергийна ефективност, следва до 2027 година да бъдат подменени всички уреди за дялово разпределение с такива, които имат модул за дистанционно отчитане, така че да може да се премине към ежемесечен отчет и ежемесечни реални сметки за отопление и за топъл вода, което всъщност е най-важното за нашите потребители. Разбира се, това е свързано и с енергийната ефективност, с правилното управление на потреблението на енергийните ресурси. Така че към този момент, от 25 октомври насетне, ако някой от потребителите уреда му се е развалил или той е спрял да работи, следва да го подмени вече само и единствено с уред, който има модул за дистанционен отчет. Други уреди няма да бъдат монтирани повече. Всяка една сграда може да се обърне към своя топлинен счетоводител, за да провери кога изтича срока на топломерите, които са монтирани в съответната сграда и съответно да направи разчет, да си направят плановете, кога да бъдат подменени техните уреди. Топлофикация София като топлинен счетоводител обслужва 35 000 клиенти, от тях почти 10% са с ежемесечен дистанционен отчет, плащат сметки по реално потребление. Правим всичко възможно. В момента търсим възможности за стоков кредит, за да предложим на останалите клиенти, когато дойде времето за подмяна на уредите, без да се натрупват допълнителни разходи в семейния бюджет, да им предоставим възможно най-добрите условия, т.е. да бъдат заплащани разсрочено за 10 години, всички възможни начини, по които да помогнем на хората да се справят и да подменят уредите си, защото това е изцяло в полза на клиентите. Първо ще се приключи с досадното чакане на отчетник, второ ще се приключи с изравнителните сметки, тъй като хората ще получават сметка за реално потребление. Ще бъдат ли по-разбираеми сметките? Очакваме ли и да. Това? Да, Топлофикация София вече изготви образеца на новата сметка. Те тръгват от утре към нашите потребители. На сайта ще публикуваме една примерна такава фактура, която е значително, значително по-разбираема. Още повече, че ние тествахме с наши потребители, които потвърдиха, че сега вече се ориентират много по-лесно и информацията е много по-достъпна за тях. Добре, това е, уважаеми зрители, от тук. Както разбрахте, след 26 октомври ще започне поетапната подмяна на топломерите, тези, които са с изтекал срок на годност или са повредени, с дистанционни. А пък от утре ще можете да видите и по-разбираема фактура на топлофикация. Това е наистина една добра новина от тук.
Благодаря ти, Боряна. За социална политика ще говорим в следващите минути и всичко свързано с решенията, които се взимат в момента, свързани с увеличаването на пенсиите. За всичко, което вълнува най-малко хора, за това отново ви призовавам. Ако имате ваши въпроси, може ги задавате на нашата Facebook страница. А тук вече е Минчо Коралски, изпълнителен директор на Агенцията за хора с увреждания, но сте и бивш социален министър, за това вашата експертиза и познания в областта са ни важни. Добро утро, здравейте. Добро утро. Ясно вече, минималната пенсия от до година ще е 300 лева. Справедливо ли е обаче това според вас? Що се отнася и до тезата, че все повече минималната пенсия се доближава до средната, така да се каже? Както коректно беше съобщено, увеличаването на минималната пенсия на 300 лева е политическо решение. И като всяко политическо решение, то има две страни. Добрата страна е, че около 1 милион човека ще получат гарантирано 300 лева. Но проблемът е в това, че в тези пенсии около 1 милион ще се компресира пенсии, които на практика са на хора без достатъчно принос към социалната система и хора, които на практика цял живот са се осигурявали за труда, който са полагали. За съжаление, пенсионната ни система в момента така е конструирана, че ако човек работи на минимална работна заплата, а това са много случаи, особено от началото на прехода, той по никакъв начин не може да достигне минималната пенсия. И това е един от проблемите. Следващият проблем, разбира се, това е, че в нашата система се допуска двойно финансиране. Едното е от осигурителни вноски, другото е от бюджета. Много хора цъкат с език и се вайкат за това, защо се финансира от бюджета, но трябва да ви кажа, че в световната практика има два метода за финансиране. Един е на Бисмарк, който е осигурителни вноски, другия е Беверидж, който е от държавния бюджет. Така че нищо чудно и нищо странно не се случва в България. Ако не от бюджета, това означава увеличаване на вноските, нали така? Ами да, имайте предвид, че след като беше вариант осигурителната вноска да се свали от 30 на 18, и на практика да се обезкърви пенсионния фонд, не бива да се чудиме защо сега парите не достигат. И да, има два варианта. Или вноската стига до там, докъдето я поставят актюерските разчети, а тя е около 30%, т.е. колкото беше преди да тръгне реформата, или продължаваме да финансираме от държавния бюджет. Тоест, накратко можем да кажем, ако искаме по-високи пенсии, трябва и приносът ни с осигуровки да бъде увеличен. Абсолютно верно, тъй като това, осигурителните вноски, това е на практика едно отложено плащане на труда на хората. И когато ние казваме, че осигурителните вноски влошавали показателните на българската икономика, трябва да знаем, че българските граждани, които отиват да работят в чужбина, работят за много по-високи данъци, с много по-високи осигуровки, разбира се, за по-високи пенсии. Няма как с ниски осигуровки да има високи пенсии. И максималната пенсия също се увеличава, но и тук това се случва без да скачат осигуровките за хората с по-голям доход. Откровенно казвам, аз трудно разбирам това защо не се вдига, тъй като се казва, ще се увеличи осигурителната тежест. Само че осигуровката не се увеличава, увеличава се базата. И трябва да ви кажа, че това също се отрази на IT специалистите, които сега, когато получават по 6 или 7 хиляди лева, изведнъж, когато се пенсионират, ще почнат да получават примерно по 1500 лева, а това е един сериозен срив за човек, който си изградил стандарт. Така че тогава, когато говорим за това, нали, какво трябва да се прави, не бива да се говори чисто политически, ама защо се вдига. Нищо не се вдига. Осигуровката е същата. Дава се шанс на хората, които работят и имат по-високи заплати, тогава, когато се пенсионират, да взимат и по-високи пенсии, за да поддържат все пак стандарт, на който те са свикнали. Така че тук също има една тема за разговор, която не се води, за съжаление.
В политическото говорене три понятия се завъртат, а те са, имат своите нюанси и разлики. Индексация на пенсиите, актуализация на пенсиите и преизчисляване на пенсиите. Според вас сега момента за какво е? Сега момента е за индексация на пенсиите, тъй като в едно от условията да се направи преизчисляване на пенсиите, да има достатъчно ресурс. Тогава, когато се очаква спад на икономическия ръст, тогава, когато и в момента се очертава едно по-голямо засилване и на помощите за социално подпомагане предвид на ситуацията с коронавирус, очевидно ресурсът няма да стигне тази година за извършване на осъвременяването на пенсиите. Но това е нещо, което при първа възможност трябва да стане, тъй като последното такова преизчисляване беше преди 12 години и тогава пенсиите се увеличиха 75%, което би върнало логиката в цялостната система на пенсионния модел. Категорично ли може да се каже, защото и с това започнахме и нашия разговор сега, че пенсионната система се превърна в инструмент на правене на политик? И докъде ще доведе това? Ами това ще доведе до там, че в крайна сметка ние трябва да си зададем сметка какво искаме. Социалното осигуряване, конституционно право, закрепено в Конституцията, то трябва да гарантира живота на хората в третата възраст. Те ще живеят все повече. Техният стандарт на практика е качество на живот, който се отразява на всички, защото ниското качество на живот на пенсионерите се отразява и на ниско качество на живот на техните деца, които трябва да заделят от своите доходи. Така че, когато говорим за това каква трябва да бъде пенсионната система, тя трябва да бъде такава, каквато е заложена както в Конституцията, така и в идеите тогава, когато се създаде Националния осигурителен институт, т.е. тя трябва да покрива някъде около 60% от дохода, който е получавало лицето тогава, когато е било в активната си трудова дейност, а сега знаем, че е някъде около 40%. Т.е. има доста да се движим напред, но се искат сериозни политически решения, както казахме и за вноските, и за финансирането от бюджета, като и двете неща са напълно допустими в осигурителните системи. Да, но се бърка и понякога, и как да кажа, не се слага границата между пенсионната система и социалното подпомагане. Включително и сега за някои пенсионери ще има такова подпомагане с храните, с ваучери за храни, например. Къде е границата, според вас? Ами границата е осигурителния принос. Там, където му осигурителен принос, трябва да има плащане. Там, където няма осигурителен принос, трябва да има подпомагане. Вярно е, че дълги години се получаваше едно такова доплащане, което беше за пенсии не свързани с трудова дейност. Но аз мисля, че в бюджета би трябвало да е ясно и сега, когато става въпрос за тези 1 милион човека, да е ясно колко се доплаща за хора, за да получат 300 лева пенсия, не свързана с осигуровка, и колко е за хора, които са си плащали осигуровките и техните 300 лева пенсия са на практика заработени. Така че вкарването на яснота в това как се финансира една осигурителна система е изключително важно. Сега, като казвате всичко това, и днес основните ни зрителски въпроси са свързани и с втория стълб на пенсионното осигуряване и на яснотите покрай това каква пенсия, втора пенсия ще се получава в крайна сметка. Изобщо този стълб според вас работи ли в момента или на яснотите въпросителните се твърде много? Според мен би трябвало да бъде ясно, че втория стълб беше направен по модел, тогава сега много хора са го забрали, но тъй наречен чилийски опит. И ние давахме за пример чилийската система. Искам да кажа, че чилийската система отдавна фалира тези фондове и на практика се принудиха да си възстановят социалното осигуряване. Какъв е проблемът във втория стълб? Проблемът във втория стълб е, че когато се казва, че парите на хората се трупат в него, на практика това образно казано е заблуждаване, тъй като парите, които се трупат във втория стълб, на практика непрекъснато се инвестират в инструменти.
финансови инструменти и които колкото и да са консервативни, виждаме, че доста фондове, а в отделни години и всички фондове са имали отрицателни доходност, което означава, че 1% отрицателна доходност при 13 милиарда в тези фондове означава 130 милиона загуба, реална загуба на пари на хората, които имат в тези фондове. Ама хората осъзнават ли какво значи ниска доходност? Ами хората не знаят, защото 2001 те сега не разбират от тези финансови операции, че всъщност техните пари не се събират, а непрекъснато играят на финансовите пазари. При това в Кодекс за социално осигуряване е записано, че фондовете не гарантират положителна доходност и запазване на целия размер на парите. И ако това нещо се знае, всеки човек би трябвало да направи свой информиран избор, тъй като се казва, че и в другите страни има капиталово-покривни фондове. Да, но те не са въведени с закон, така че да взимат парите от хората и да ги внасят в частни фондове. Тогава простичко казано частни фондове или НОИ? Според мен истината е, че частните фондове, по-скоро капиталовите фондове, трябва да работят така, както в другите страни, с гарантирана доходност. Същевременно би трябвало тези фондове да бъдат на доброволен принцип, а не да бъдат с закон, което прави фондовете мързеливи, тъй като за тях приходите са им гарантирани, от тях нищо не се изисква. Таксите не намаляват, защото от таксите се формира печалбата на тези капиталови фондове и както аз дадах пример с един фонд, въпреки тежкото положение, те са формирали доходи от 41 милиона лева. От тези 41 милиона лева, 15 милиона е печалбата, което прави 37% печалба, което за една институция, която има социални функции, мисля, че е неморално. Ама печалба за кого? Печалба тези, които са вътре? За акционерите. На фонда. А не за хората, които там ще получат? Не, това е за акционерите на фонда. Тоест някой печели от нашите пари, това ли казвате? Ами, и то не е малко. Да, аз това го казвам и това не го казвам, за да настройвам срещу фондовете, а когато се говори за тях, трябва да се дава цялата информация и тогава хората да преценяват къде да влагат парите си информирано, а не просто защото има втори стълб и защото и в другите страни имало втори стълбове, но нито на Крайслер, нито на АЕГ Сенатът или Бундестаг е казал внасяйте си парите в тези фондове. Там хората внасят парите си, защото там има гарантирана доходност и това действително им осигурява гарантирани пари. Благодаря ви много, господин Коралски, за този разговор. Слагаме многоточие на него, защото той наистина очевидно ще се развива във времето и с въпроси, които продължават да стоят неотговорени. В крайна сметка хората се вълнуват, така че ви очаквам от това в нашото студио. Благодаря ви. Благодаря ви, аз. Добро утро отново ви казваме, уважаеми зрители, на вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Само след няколко минути отново продължаваме темата за COVID-19 и по-скоро организацията, свързана и с личните лекари. При това обаче към един друг проблем, за който ни сигнализираха наши зрители. Голяма част от Дупница и селата от общината останаха без вода 5 дни. Причината е голяма авария на централния довеждащ водопровод. Решен ли обаче вече този проблем? По темата включваме сега Станислава Христова. Добро утро. Добро утро! С нощи е пусната водата, като през нощта във всички части на Дупница вече има течаща вода. А още за проблема сега ще разберем от хората, които са се събрали тази сутрин тук в един от кварталите на Дупница. Добро утро! Искам да ви попитам, 5 дни без вода, какви неудобства ви донесе това на вас и вашето домакинство? Ами неудобствата бяха изключителни, защото аз нямах капка вода 5 дни. Трябваше с тубички малки, не можех с бидони, да си прекарвам водата постоянно и непрекъснато. Имам две деца, от което едното беше болно от вируса, който е в Дупница, защото не само коронавирус е заболяване. С повръщане и разстройство беше. Някакъв кошмар съм изпитала. 5 пъти съм ходила до ВИК да ми обяснат да искам вода. Никаква реакция.
В някакви часове от денонощието поне имаше ли вода или не? Абсолютно. Капка за 5 дни. 5 дни нямаше капка вода. Учихте ли обяснение от това? Защо е така? Само аварията ли е причината? Ами аз исках да ходя във ВИК-то да питам защо аз живея точно под ВИК-то, защо те имат вода, почасово имаха вода, аз нямах вода. Обясниха ми, че е техническа причина. Добро утро, казваме и на вас. На вас какво неудобство ви донесе това, че 5 дни имаше голяма авария, заради която беше нарушено водоподаването в града? Неудобството не е само за мен, неудобството за всички, които 5 дни нямахме изобщо на чешмата. Да не говорим за детските градини, където ни призоваваха в понеделник, вторник да не си водим децата, защото нямаха вода. Но ние в никакъв случай не омаловажаваме проблема, защото авария има и ще има най-вероятно. И тя не стане сериозна аварията. Това е факт безспорен. И хората работеха там постоянно. Това също е абсолютно така. Но при положение, че Дупница има изграден готов вариант за реагиране при такива случаи на безводие, това нещо, една помпа на станция, изградена по времето на кмет доктор Панчо Панайотов, е изоставено, най-вероятно занемарено, не може да се ползва. То беше начин да се подава вода на Дупница при такива аварии. Ние нито искаме да обвиним ВИК, нито шефа на ВИК, нито да политизираме проблема, абсолютно. Но да се разбере, поставяме въпроса какво се случва с този проект инфраструктурен, изграден, готов преди години и защо не се стопанисва, безстопанственост ли, кой е виновен за в случая, защото можеше да бъде подавана вода през тези 5 дни по друг начин. Въпроса сега го отправяме към управителя на водоснабдяване и канализация Дупница, господин Илия Илиев, който е тук заедно с нас тази сутрин. Господин Илиев, защо 5 дни се продължи този ремонт? Каква беше аварията? И има ли вариант, в който да се търсят алтернативни източници, ако се повтори такава голяма авария тук във ВИК Дупница? Аварията беше огромна, искам да ви кажа, невиждана за Дупница. Не е имало такава авария. Надовеждаш водопровод, който води водата към резервуарите на града от водохващане Бистрица и деривация Джермен. Почти денонощно сме работили в рамките на 3 дни, за да се отстрани този огромен проблем. И така, крайна сметка успяхме в неделя сутринта, беше всичко готово, след денонощна работа, но бяхме изляли 30 кубика бетон. Това е бетонова тръба, която няма как да бъде отстранена по друг начин. Имаше време за да засъхне този бетон. Не смеехме да я пуснем веднага, защото ще изпусне и вече всичко наново трябваше да се прави. Поради тази причина, нали, уведомихме населението, казахме, изчакайте още малко. Ако я бяхме пуснали веднага, резултат нямаше да има и сега те ще продължат проблемите. Алтернативни вече, източници обаче, да, има ли, когато се случи такава авария? Да, всяка точка с нормално налягане, всичко е нормално. Не е имало такава авария, пак казвам. Иначе обикновените водопроводни аварии в града са ежедневни. Ние по 4-5 всеки ден се правят аварии, но това са за нас рутинни елементарни аварийки, не сравнение с това нещо, което беше. Язовир Дякова тук наблизо. Има ли вариант, в който при една такава голяма авария да се прехвърля вода към Дупница от него, за да не остава домакинствата без тази живителна течност? Язовир Дякова и в момента се подава от язовир Дякова. Тази малката вода, която е и тези 5 дни имаше в града, като нали, не навсякъде, съжалявам, нямаше техническа възможност навсякъде да се подаде, но там, където сме могли, сме я въртяли, така че максимално голям периметър да покрием от града, хората да си напълна все пак, дори като нещо като режим, за да имат вода, да не мъкнат стуби и така нататък. Язовир Яково трябва да се направи помпена станция Тушаница и един нов водопровод до разпределителна шахта на Дренски рид, за да почне да подава нормално количество вода. Ние в момента подаваме, но това са 5 литра в секунда, които не достигат за градът. На нас ни трябва 300 литра в секунда. Представете си тези 5 литра, как сме ги въртяли, плюс други местни водоисточници, за да се покрие част от населението. А предприяти ли сте някакви действия за изграждането на този водопровод? Който е готов още преди година и половина някъде. 2 години имаше проблем с засушаване тогава. Не е от авария. Тази авария се случи за пръв път, нали, на довеждащия водопровод. Но лятно време, август, септември, река Бистрица пресъхва. И тогава пускаме вода пак, поне от язовир Карагьол.
И тогава, ако и там свърши, имаме алтернатива да се пуска Дяково. Не го ползваме за алтернатива. Но за да се ползва в максимален капацитет, трябва да бъде изграден този проект, да бъде завършен. Стойността му някъде около 700 000 лева. И пак ви казвам, очакваме финансиране от Комисията по бедствия и аварии. Там е входиран проекта. И така. Когато получите такова финансиране, тогава евентуално можете да се обвържете и с срокове за изграждането. Да, час по-скоро нещо това да се случи, за да имаме тази алтернатива. Хората нямаше да разберат за този огромен проблем, ако имахме тази алтернатива. Колкото и малко да подаваше, дори 100 литра и 120, пак нещо щеше да се да е по-добро положението, отколкото се получи в момента. Благодаря ви. Добрата новина от тук е, че към момента Дупница има вода. Навсякъде във всички квартали домакинствата имат питейна вода. Благодаря ти, Станислава. Поне това е добрата новина, след като 5 дни хората са се измъчвали буквално без капка вода. Сега този проблем е решен. Както ви казах, за мерките, изпълнението им и за решенията, които се взимат сега, свързани с COVID-19, този разговор предстои в следващите минути в нашето предаване с доктор Николай Брънзалов, заместник-председател на Българския лекарски съюз. А и сам личен лекар. Добро утро. Здравейте. Нещо, което сме коментирали в това стои с други ваши колеги, а и с вас, и оставя едно от основните искания. Вече имате право, ще имате право да издавате направления за PCR-тестове, но това да се случва електронно. Възможно ли и от кога? Все още нямаме право да издаваме въпросното направление. Надявам се най-скоро време. Нещата са от наша страна приготвени. Даже сме се опитали да направим нещо и като демо-версия. Предстоят разговори с представители на Министерство на здравеопазването, както и с представители на информационно обслужване. Надявам се скоро да бъде факт. Да, но какво ще представлява това? Знаете, спекулациите за твърде много тестове, които ще се правят, твърде много направления, които ще се издават. Кой ще поеме разходите за това? Има ли достатъчно финансиране? Към този момент цялата борба с COVID-епидемията се води с бюджета на Националната здравноосигурителна каса. Вече сме средата на октомври. Даже има средства и в резерва на въпросния бюджет. А откъде ще се намерят допълнително? Ми чуваме за доста фондове за борба с коронавирусната инфекция. Чуваме за доста дарения. Аз не съм финансист, но във всички случаи тестването, лечението на пациенти на всички нива, повтарям на всички, не само на болнични, изисква финансов ресурс. И той, ако не бъде осигурен, няма да можем да се справиме, поне бързо няма да може да се справиме рационално с епидемията. Питам ви за презастраховането. Това всеки с симптоми да иска да отиде на тест, да иска направление за това. Ще се стигне ли до такава крайност? Първо, нашето предложение е такъв талон да се издава само при проява на клинични симптоми на болестта. Не на контактни, не на евентуално други пациенти, които просто желаят да си направят въпросния тест. Нека и още веднъж да повторя. Всяка вид направление, не само за COVID, PCR тест или къвто е друг тест, навлизат други, модерни, също достоверни и значително по-ефтини. Нашето искане въобще не е свързано конкретно с PCR тестовите. Се издава от лекар и то по негова преценка, а не по искане на пациента. Защото иначе при това положение ще стане действително близко до анархията ситуацията. Да, ние знаем, че ще бъдем подложени на натиск от страна на пациентите. Знаем, че ще се измислят различни симптоми. За съжаление, повечето от симптомите на заболяването са чисто субективни. Загуба на обоняние. Примерно, цитирам. Но трябва да ви кажа, че аз съм консултирал и съм доказал доста мои пациенти, които в никакъв случай не са изявявали цялата палитра на тези симптоми, а се оказаха положителни. И тях аз съм си ги прегледал в кабинета, с личните предпазни средства, които аз самия съм си осигурил от моята заработка по здравна каса.
Така че нещата във всички случаи са свързани с финансиране. Сега, като говорим за всичко това и до момента, че вие сте поемали разходите си, друго искане е да се заплаща по 70 лева на пациент, ако е под карантина на личните лекари, и по 5 лева за всяка консултация по телефона или на живо, дали е нужен PCR тест или не. И веднага отново въпроса. Сега, само за да дигна телефона на лични лекари, за да прегледа, да каже, ти имаш симптоми, отиди в болницата, за това ли ще се плаща тези пари? Достатъчно аргументирано ли е? Аз мисля, че е достатъчно аргументирано, защото тази стойност, която вие съобщихте, са реизмерена с цената на 3 трамвайни билета. А не мисля, че трябва да се спекулира с това нещо, защото само преди 2 дена ние почетахме празника Свети Иван Рилски, нали? Ден на българския лекар. С едноминутно мълчание почетахме колегите, които са загубили борбата с COVID-инфекцията. 30% от тях бяха общо практикуващи лекари, за които се твърди, че не са на първа линия. Това, което ние предлагаме, е конкретно през софтуерите на Здравна каса да се описва, че този пациент има тези и тези и тези симптоми, което е свързано с работа. Това число, ако щете и допълнителен персонал, ние също страдаме от липса на кадри в нашата система. Всичко е свързано с разходи. Наши колеги са заболели. Заместниците им са заболели. И ние нямаме алтернатива. Това са примерно две практики по порядка на 3-4 хиляди пациента, които няма кой да ги поеме. Между другото, преди няколко дни тук мой гост беше социалният министър Деница Сачева и тя каза, призна, че наистина личните лекари до момента не са били в обхвата на подпомагане финансово, но каза, че ще се работи в тази посока, включително и за финансиране, вероятно с 1000 лева, които получават другите. Тоест, какви разговори в момента водите? Вижте, нашите предложения не са базирани така 1000 лева на калпак. Нашите предложения са базирани на хората, които реално работят с пациенти, евентуално заболели от COVID, а те са големия процент, защото около 15% са в болници. Знаем и цифрите много добре. А останалите, които са на домашно лечение, кой ги лекува тогава? Да, някой ще каже, че има наредба, където вие трябва да се грижите за карантиниране и така нататък. Тая наредба първо не е писана за въпросната епидемия. Нека да направим една транслация, примерно за варицела. Аз съм прегледал стотици хора, заболели от варицела, но там имаме траен имунитет и не мога да се притеснявам за собственото си здраве. А в случая не е така. Като казвате карантина, и това беше другия важен въпрос, който се постави, трябва ли да се намали наистина от 14 на 10 дни според вас? Това е доказано статистически, вече се прилага в много европейски страни. Да, това е правилна мерка. Спазва ли се изобщо тази карантина? Дали се спазва тази карантина? Най-добре знаят общо практикуващите лекари. Да, аз имам примери в моята практика, където има абсолютна неинформираност на двете страни какво се случва. Тоест? Двете страни, пациент и лечебни заведения и резии. Имам пациенти, които са ми приятели, защото нашите пациенти са ни пациенти от 20 на години, които имат доказан PCR тест, веднага ни звънат на нас, но в системата ги няма. Има пациенти, които са с доказан PCR тест и при проява на заболяването, примерно задох конкретния пациент, звъни на телефона, който му е даден в резии, там и отговор е, намерете личния лекар да ви направи рентгенова снимка. Това е въпиваща некомпетентност против всякакви правила. Тогава нека да го кажем така. Карантината задължителна за всички ли е? Карантината е задължителна за всички, за които е проведено съответното епидемиологично разследване и те са обявени за такива карантинирани. Ние ги получаваме, голяма част от тях ги получаваме на нашите софтуери, но тук информацията е еднопосочна. Ние също откриваме такива пациенти. Ние трябва да ги качим в системата по възможно най
бърз начин, за да се предприеме рационално поведение спрямо тях. Въпросът е свързан с това, когато само си бил контактен или когато имаш PCR-тест. Няма начин да не сте проследили вчера и сюжета с президента Румен Радев, за който се твърди, че бил контактен с COVID-пациент в петък. Въпреки това обаче пътува зад граница. Пък вчера си и дойде и каза, че това активно мероприятие показа и навели, т.е. отрицателен на PCR-тест. Има ли тук законова вратичка или пропуск, или въпрос на лично самосъзнание? Аз трябва да коментирам конкретния случай. Трябва да първо да бъде ясно, че много хора могат да покажат положителен PCR-тест, вече да оздравяват. От друга гледна точка, до голяма степен, самият тест не е на 100% сигурен, че този пациент е заболял или не. Като се започне времето, когато е взет, от началото на симптомите, начина по който е взет, начина по който е съхранен материала, начина по който е изследван. Така че не бих се наел от конкретния случай да интерпретирам, но тук никъде няма 100% сигурност. Не, аз ви питам, защото наистина е важно да го уточним. Длъжни ли сме да спазваме карантина и кой трябва да спазва карантина? Разбира се, че сме длъжни да спазваме карантина. Тя затова така се нарича карантина. Това е въведено много отдавна, когато корабите се връщали в Венеция, Генуа, на едни острови там и с опасните заболявания са ги държали, докато видят кой е здрав и той може да се умеши с останалите хора и кой заболява, ако може да се лекува и така. Какво означава някой да бъде карантиниран, па да е длъжен да е спазва? Ами, не може да застане до всеки заболял полицай или лекар. Телефонна консултация. Надявам се, че няма да не заблуждават пациентите, защото те лъжат себе си и лъжат останалото общество, лъгайки нас. Да. Трябва да има самосъзнание. Като става казвате самосъзнание... сериозна ситуацията. Някои си все още не могат да възприемат, че е такава. И за съжаление, в нашето лекарско слово има хора, които раздвояват мнението в обществото, раздвояват и доверието в системата на здравеопазване, което води до намаляване въобще на доверието на пациентите спрямо лекарите. Това определено е проблем. Като казвате всичко това, обаче другото мнение, и преди имало опасни заболявания, преди имало пандемии, никога хората не са били затваряни, никога не са били задължавани да ходят с маски на улицата. От утре отново ще е задължително и навън да слагаме маска. Какви епидемии точно цитирате? Защото аз в моята практика епидемия от този размер до сега не съм срещал, а тя е само 33 години. Аз не мисля, че нещата трябва да се отнасят за всички заразни болести въобще до момента. Стана въпрос за въпросната наредба. Там е написано за случаи от порядъка на варицела. Също въздушно-капков ефект. Но в момента ние нямаме въобще проблем от този размер. Ние имаме пандемия. Имаме много загинали. Много загинали, изгубили борбата с вируса. Медици. Расте и този брой. Но доколко помага маската? Нали? Това сега е вечният въпрос от вече повече от половин година. Защо трябва да носим маска? Помага ли? Защото трябва да пазим себе си от евентуално други заразени, които не знаят. Или пък ние, ако не знаем, че сме носители на вируса, да не заразяваме останали. Да, но има и заразени, които са носили нещата, маски, нали така? Да, няма 100%. Стана въпрос вече. Няма 100% гаранция. Маската е ефективна до 2-3 часа, но дори и след тези 2 часа е много по-малка вероятността инфекцията да бъде предадена, ако заболелия е с маска или с шлем. Стана дума вече, говорихме за карантината, но ще си позволя един зрителски въпрос сега да ви задам. Кой ни преглежда, докато сме под карантина? При какви обстоятелства ще ми се направи снимка, ако съм си у дома и как да стигна до лечебно заведение, като съм под карантина? След като е под карантина, ще влезе във връзка с личния си лекар. Ще обясни какво се случва, какво е състоянието. И ако наистина тя е влошена, за да и се направи рентгенова снимка, естествено трябва да има и други признаци на заболяването, се вика ли нека и се хоспитализира. Такъв пациент не може да влезе в лечебно заведение, където влизат други пациенти с хронични, незаразни заболявания, цитирам хипертония, диабет, онкологични и всички останали, където отият здрави деца, за да бъдат имунизирани и на него да му се направи рентгенова снимка в съответното ДКЦ. Той трябва да има клиника, и то сериозно, да го обясни на лекар. Да.
лекаря как ще го закара вече в болница, този проблем все още съществува. Коства доста нерви и на нас, но това е реда. Ясен ли е реда като цяло? Да отворим така малко повече въпроса. И алгоритъма, за който неведнъж сме говорили с вас, когато пациент усети първи симптоми или има някакви притеснения, какво прави? Какво прави с личния лекар? Веднага отива в лечебно заведение. Какво се случва? И на вас дали ви е ясно как да насочвате на хората? С личния си лекар и когато има симптоми на остро респираторно заболяване, си отива в къщи. Взима превентивни мерки от труда. Имам температура, антипиретици. Това всичко се обяснява на лекаря. По негова преценка се избира по-нататъчното поведение. Много странно стана след отварянето на училищата, че детеци проявят елементарни симптоми на остро респираторно заболяване. Се викат родителите, не им се обяснява да се обадят на личния си лекар, а го пращат директно в лечебното заведение. За това ви питам. Има откази, защото вторник и четвъртък лечебните заведения, ДКЦ-та ни трябва да осигуриме тъй наречените зелени коридори, където се водят здравите деца, за да бъдат имунизирани и прегледани. Действат ли тези зелени коридори? Имат ли своя ефект? Стараем се, да. Определено има ефект. Но ако в този момент дойде една майка си на дете, което само кашля и киха и има суполки, и желая веднага да увиди личния лекар, това няма да бъде осъществено. От тук са основните откази, в кавички казано, и с тях много се спекулира, че видите ли сега личните лекари отказват преглед. Той отказва преглед към момента. Ако състоянието е спешно, това означава, че се изисква спешна хоспитализация. Това състояние не е спешно. Два пъти да кихне, да има малко суполие, да има 37,2. Всяка майка знае как да реагира в този като момент. Като казвате всичко това обаче за децата, които трябва да бъдат извинени след това тези отсъствия от детските градини и училищата. Говорим за това, че ще се издават, надяваме се скоро, и електронни направления за PCR тестове и прочее. Може ли да се мисли и по електронен път да се получават и извинителните бележки, а не да се редят пред лекарските това кабинети? Това не е целесъобразно. Всички случаи медицинската бележка. Доктора, за да издаде, трябва да види пациента. Нещата трябва да бъдат стиковани. Ние не искаме да връщаме пациентите. За мен определено записването за час вече става задължително в условията на COVID. Търсиме различни варианти, в които пациенти, дори лично с нас, да ни говорят по телефона, да имат часове, където някой ще им казва точно кога да дойдат. Това изисква ресурс, защото да се върнем за парите. Тук не става въпрос за пари, които вие сте видяли нашето писмо. Средствата, които са направени към дата 15 октомври, са съизмерими с полагането на асфалт на 500 метра средно голям столичен булевард. Тоест колко? Да говорим в пари. За тези мерки 70 лева на пациент, 5 лева. Която толкова много, нали, и обърнахме внимание, да, е общо 5 милиона 780 хиляди за цяло. И ги има в бюджета. Те, ако няма 5 милиона в бюджета, осигури защити... Не, защото и за други неща трябва. Населението, аз не съм финансист, не мога да кажа, но чувал съм за дарителски сметки, където има пъти повече от тези средства. Нека да нещата да... Доктор Брънзалов, има и още въпроси, ми се иска зрителски така да остане време, за това ще ви ги задам. Ако джипито ми почива, на кой звъня? И ако не се свържа с заместника, какво правя? И какво означава да не може да се свържи с заместника? Аз не бих интерпретирал така заявен въпрос, защото първо ние сме задължени на вратите на нашите телефони да има работния ни GSM номер, както и номера на заместника. А в една платформа, която аз самия много работих за логистична рационалност на нашата дейност, чисто технически слушалката може да бъде вдигната след четвъртото прозвъняване. Масово пациентите ни казват, и трябва да се кажат едно-две изречения, защото попадате на някой оператор. Масово пациентите след второто прозвъняване затварят. И казват, аз не мога да си намеря личния лекар. Тази платформа съществува. Трябва да бъде малко по-опорити, в крайна сметка. Ние сме натоварени с други задължения. И още нещо по повод коридорите и зелените коридори, за които стана дума. За възрастните и хронично болни, особено сега, като им се поставят противогрипни ваксини, ще има ли такива?
Да, грипните ваксини вече са факт. Повече колеги ми се обадиха от цялата страна, че са заставени. Програмата за противогрипните ваксини ще обхване 17% от населението на 65 години. Вие си направете съответния извод, те ли е достатъчно или не е достатъчно. Доколкото виждам, в аптечната мрежа има страхотно затруднение, липса на такива ваксини. Големи аптеки получават по 2-3, което защо е смешно. Защо се стигна? Отдавна говорим за тези ваксини, а малко се поръчаха ли какво? Най-лесното обяснение, голямо е търсенето, но в същия момент той има и планиране на това търсене. Ако този, който е решил да прави съответната програма за до година, заяви по-големи количества, но още от сега, едва ли ще има този недостиг, евентуално 2021 година. Да, случи се парадокс, доктор Брънзова, защото немалко лекари призоваваха хората да се сложат противогрипни ваксини, те тръгнаха да ги търсят по аптеките, а ги няма. И парадокс. А кой поръчка, кой прави тази поръчка? Балкански феномени. Кой ни се свърши работата според вас тук? Аз не мога да знам, аз съм общо практикуваш лекар, не се занимавам с планировка на тези неща, но всички тези институции, които са отговорни за програмата противогрипните ваксини, която на третата година ще обхване 25% от населението над 65 години. Аз дори не говоря за тази задължително, да говоря и за пожелание хората, защита от това да заболяване, трябва да бъде обхванато 75% от цялата популация в България. Само конкретно на въпроса да отговорим, ще има ли такива зелени коридори за хронично болни възрастни пациенти, за да им се сложи ваксина, да не са рискови като отиват? В моите практики точно така се опитвам да повтарям, защото е трудно осъществимо. Ние българите сме решили да отидем на доктор, когато се решим, а не дали той може да наприеме. Да, трябва да се мисли в тая насока, защото те попадат тези хора и те са толкова рискови, също както дечиците, да, както ви обясних, когато са здравички, за да бъдат имунизирани. Трябва да има някакъв ред. Надявам се да осъществим това. Моля ви в едно изречение. Достатъчно ли е само връщането на маски на открито, също да се носят други мерки, трябва ли да бъдат въведени това в спешен порядък, като виждате какви са данните? Аз не бих казал. Даже и носене на маските на открито, че до голяма степен ще намалят заболеваемостта. След като са отворени дискотеки, ресторанти и така нататък, какво значение има, че аз ще нося една маска? Всички случаи ще намалят. Това е някаква мерка все пак. Опира до човека. До самосъзнанието на всеки един от нас опира. Ще ли се разболея? Аз имам ли симптоми? Ще ли ви ги предам? Но аз ви питам, ето сега една жрител това ви пита. Сега как се комбинира носенето на маска на открито и влизането в бар и в дискотека? Политическите решения, здравните решения, Минко Ковачев ви пита този въпрос. Къде се пресичат тези решения в момента? Не ли се препокрива? След като в дискотеките младежите могат да влезат без маска, да пеят, да танцуват, да не се спазва дистанция, пък навънка, видите ли, като тръгнем, трябва да ходим маскирани. Не се препокрива. Благодаря ви много за този разговор. Продължаваме да следим и с вас тази тема. Надяваме се, че с времето и нещата ще стават по-ясни за пациентите и за вас, личните лекари, по-добра и работата ви и организацията. Продължаваме обаче с друга гледна точка. Вчера ви разказвам за това, че Плевенския медицински университет преминава на дистанционна форма на обучение заради увеличаващия се брой на заразени с COVID-19 и Университетът за национално световно стопанство преминава изцяло онлайн от днес. До кога ще продължи тази форма на обучение? Как реагира студент на тази новина? Ще разберем сега от Стела Илиева. Добро утро! Добро утро! Намираме се пред Университета за национално и световно стопанство. До вчера студентите от първи и втори курс са били с така наречената хибридна форма на обучение, а трети и четвърти курс са били с лекции онлайн и упражнения присъствено. Сега всички изцяло преминават онлайн, но повече за новите мерки ще разберем сега от ректора на университета, професор доктор Димитър Димитров, и от Ангел Стойков, председател на студентски съвет към УНСС. Добро утро! Първо към вас. Добро утро! Защо взехте такива мерки? Това са превантивни мерки, няма нещо извънредно. Минаваме онлайн за една седмица. Трябва да ви кажа, че до сега в нашия университет има трима заразени служители и преподаватели и от 5 или 6 студента, зависи там как се брои точно. И до сега сме действали избирателно, потоци минават онлайн с стремеж да бъдат изолирани, но понеже ние сме много голям университет, а тези случаи започнаха да се повтарят всяка седмица и виждаме какво става в страната в последните няколко дни, затова взехме такова решение за една седмица.
Ще дезинфекцирате ли университета? Да, сега започна такъв процес, даже още от вчера. Това са нормалните мерки, които винаги предприемаме, когато има заразени или много контактни лица. Проблема при нас е, че ние сме много големи. На ден през този вход минават 8 до 10 хиляди души. Така че затова искаме малко да вземем почивка от епидемията, ако така може да се каже. Тази една седмица, в която студентите ще бъдат изцяло онлайн, ще повлияе ли по някакъв начин на самото обучение? Не. Ние имаме голям опит от миналия семестър. Никакъв преход нямаше към онлайн обучението. Вчера се появиха бутоните за онлайн лекциите, упражненията. Всички колеги знаят за това нещо, как се работи. За нас беше притеснение първи курс как ще свикнат, но вече сме шеста седмица от семестъра. Ние изтеглихме началото на семестъра с две седмици по-рано, откакто беше планирано от миналата година. Така че малко изпреварваме събитията. Това са превантивни мерки. А за студентите, които трябва да защитават дипломна работа, да се подготвят за сесията на тях, как ще се отрази? Също имаме такъв опит. Сега в момента, октомври и ноември, има защита на дипломни работи. Не е проблем те да се проведат и присъствено при всички мерки за противоепидемични мерки, но и миналата година учебна ние ги проведахме онлайн, така че също не е проблем. Даже някои се чувстват по-комфортно в такава среда. Тоест и през тази седмица могат да се провеждат защита на курс, на дипломна работа, сесия? Разбира се, учебният процес не спира, така че това го гарантираме, да. А до кога ще продължи, т.е. за една седмица? На 27 вече трябва да дойдат да си почнат по старата форма или ще има нови методи, нова форма? Ами, за сега заповедта е за една седмица. Днеска е първи ден. В края на тази седмица ще преценим пак каква е обстановката. Много зависи от общата обстановка и от решенията на националните власти. Така че ще вземем решение стъпка по стъпка. Благодаря ви. А сега към Ангел. Добро утро. Добро утро. Според вас как реагират студентите? Студентите реагират добре, въпреки това, че те искат да се обучават изцяло присъствено, защото няма как социалната среда, която се създава в университета, контакта с преподавателя, да бъде заменена от каквато и да е онлайн платформа. Въпреки това, подкрепяме решението на ръководството, защото и на ръководството и на студентския съвет желанието е да бъдем здрави, да се пазим един друг и отново, както каза и господин ректора, на 27-ни да бъдем отново присъствено тук в университета. Според вас има ли някакъв проблем за това, че една седмица минават изцяло онлайн всичките студенти? Не, ние минали предходния семестър бяхме изцяло онлайн с платформата Teams. Справихме се отлично, студентите се справиха, взеха дори сесията премина изчасти онлайн, така че смятам, че няма да има никакъв проблем към студентите. Добре, благодаря ви. Както стана ясно, до 27-ни университета за национално и световно стопанство е затворен. Това е за сега от тук. Благодаря ти, Стела. Знаете, че още в началото на новата учебна година беше предупреден и всички знаеха, че всеки университет и факултет ще взима подобно решение, ако се наложи. Продължаваме да седим и тази тема. Сега обаче към Русе. Буйна гора от храсти и дървета е заличила пълноводен язовир край Русе. Водоемът, известен като язовир Образцов Чифлик, беше източен преди повече от 4 години от община Русе с надеждата, че ще бъде почистен, а районът ще се облагороди и ще се превърне в зона за отдих и спорт. Това обаче така не се случи. Каква е причината и има ли решение? Сега ще разберем от Андрей Кючуков. Добро утро! Добро утро! Намираме се почти на дъното на язовир Образцов Чифлик, известен сред много русенци като Чифлишкото езеро. Разбира се, към момента няма и следа от езерото. Оформила се е дори една горичка тук, която така саморасла. Израснала тук и като нищо между дърветата, може и животни вече и диви прасета дори да са тръгнали. До 2015 година, до края на 2015 година, този язовир е собственост на местния институт по земеделие Образцов Чифлик. Тук части от него бяха преотдавани под наем, като дори тук съседство бе оформен на един рибарник, имаше хора, животът кипеше в и около езерото. Повече за това на първо време ще научим от господин Рачо Рачев, който от близо 30 години, повече от 30 години има имот тук и живее тук през лятото дори. Господин Рачев, какви са впечатленията ви от езерото и околността до момента? До момента, според мен, са отчайващи.
Вие преди малко казахте, че е направо израснала гора. А преди това, това ще беше много хубаво езеро, с риба, рибарник беше, имаше много посещения от гражданите, даже през почивните дни. Тук идваха с много коли деца, с палатки, с това барбекюта и беше много весело. Тоест, вие предпочитате да се върне към живота това езеро, така да се каже? Да. Моето мнение е, че би трябвало да се върне, защото това е част и като почивна местност на Русенца, която е близо до града и същевременно създава добри условия за отмора и почивка през почивните дни. Благодаря ви. Всъщност, какво се случи през 2016 година? Община Русе е във владение на този водоем. Тя имаше планове общината да го превърне в място за отдих и спорт. Имаше дори проект изработен, но европейското финансиране, очакваното европейско финансиране за почистване и облагородяване на този район от около 1 милион лева, ако не се лъжа, така и не стигна до община Русе. Господин Спасимир Димитров от Общинската дирекция Обществен ред и сигурно сега ще ни сподели какво се случи всъщност. След като придобихме езерото, ние го придобихме, защото този язовир Образцов Чифлик е каскадно свързан с следващия язовир Николо, който се намира над населеното място. За съжаление, управлението на язовира при наемателя, който беше тогава на Министерството на земеделието и горите, не беше достатъчно коректен от гледна точка на изпускането на водните маси, което застрашаваше сигурността на язовир Николо. Затова се принудихме да придобием язовира, кандидатствахме пред Министерството, те ни го прехвърлиха и ние искаме наистина той да бъде възстановен. Затова беше изработен проект с цел възстановяване на неговото водно огледало, на язовирната стена и хидротехническите съоръжения към нея. За съжаление, именно поради прехвърляне на собствеността, оперативна програма Околна среда не ни допусна като бенефициенти и на практика техническия проект в момента не е реализиран. Желанието на кмета, проведохме разговор с него, е този проект да бъде реализиран и тъй като финансовите средства не са по възможностите на общинския бюджет, най-вероятно ще се търси вариант с концесиониране, защото и нашето желание като на община, не само на жителите на града и на околната местност, е язовира да се върне и да стане отново атрактивен, тъй като русенци имат нужда от такива места. А какво е състоянието към момента на язовира, освен че е източен и така обрасъл с растителност? Язовира е източен именно от гледна точка на безопасност, съгласно предписанията на Междуведомствената комисия за проверка на хидротехническите съоръжения. Неговата стена е здрава като конструкция, изпускателя му работи. Проблема на язовира е самия нанос, който се образува във времето по дъното на язовира, а също така преливника и оточната канавка, която трябва да свържи язовир Образцов Чифлик с язовир Николово. Те не са в добро състояние. Тоест, те евентуално ще са ангажимент на концесионера при договорка след това да се облагороди мястото? Във всички случаи, за да се възстанови язовира, тъй като той има постоянен дебит, т.е. началото на река Сара Жийска, всъщност, запълва този язовир с вода. Нямаме проблеми от гледна точка неговото запълване, но той не може да бъде пуснат без тези съоръжения да бъдат възстановени, независимо дали концесионер или ние като община ще намерим възможност, ако има отново оперативна програма, отново ще кандидатстваме. Благодаря ви. Както стана ясно, общината има планове за облагородяване на това място. Въпрос на време е, надяваме се, то наистина да се превърне в едно добро място за спорт и отдих на русенци, които и на хората, които живеят тук. Това е за сега от тук, колеги, към вас. Благодаря ти, Андрей. Към още нещо, което отдавна чака своето решение. Наистина много са проблемите, с които се сблъскват младежите с увреждания след навършване на 18 годишната си възраст. Сред тях липса на качествени социални услуги, недостиг на места в дневните центрове, както и на желанието на работодателите да ги наемат на работа. Въпреки законовите промени, дискриминация има, твърдят родители на младежи с увреждания, които посещават дневния център за пълнолетни лица с увреждания Слънчевата къща във Варна. Вижте още по темата. С промените в социалните закони, много родители на деца с увреждания за първи път видяха надежда за положителна промяна в качеството на живот и в нагласите на обществото. Тази ситуация, в която ние сме скрити, заровени,
не трябва да се виждаме, трябва да си посипем главата с пепел, защото представете си, имаме дете с увреждане. Значи на нас трябва да се гледа като на някаква друга категория хора. Това се надявам, че вече е отминало. Диана Маркова е майка на дете с церебрална парализа. Тя е категорична, че въпреки законовите промени, отношението към децата с увреждания не се е променило. Дискриминационни практики, които имало преди, продължава да има и сега. Имаше и случаи на насилие в центрове за настаняване от семеен тип от страна на персонала. Може би прибързано се зарадвахме и решихме, че обществените нагласи са се променили по посока на положителни, тъй като проведохме не една и две успешни дарителски кампании. Според родителите на деца с увреждания няма качествени социални услуги. Липсва професионална и медицинска помощ. Време е да вървим към нормалност, да се намери някакъв баланс между социални, здравни, образователни услуги в полза на възрастни хора с увреждания. Да се намери баланс между тяхната поддържаща рехабилитация и палиативните грижи. Това, което се прави, то винаги е позитивно, с най-добри намерения, но то се оказва някак на парче. И когато се съберат парчетата, не се получава онова единство и онова цяло, което ще направи живота на хората с увреждания по-добър. Някои от младите хора с увреждания могат да работят. Шансът да бъдат наети обаче е малък. А ако това се случи, заплащането е нищожно. Затова много от тях са обречени да живеят в нищета. Съотношението между хора с увреждания, наети на работа в България и в някои от европейските страни, повечето европейски страни, е стряскащо различна. Самата система на подпомагане е объркана. Оказва се, че парите, които се получават като помощи, са много повече, отколкото ако един човек с увреждане по някаква случайност си намери работа. Не са малко и проблемите пред специалистите, които работят в дневните центрове в страната. Заплащането е ниско и има голямо текучество на кадри. Спешно трябва да се уеднаквят заплатите на специалните педагози в образованието и в социалните услуги. В момента в образованието те взимат два пъти повече пари, което веднага лишава социалните услуги от качествени специални педагози. А специалните педагози държат ключето към образованието и към развиващо обучение на възрастните хора с увреждания. Потребителите, които ползват социалните услуги в дневния център Слънчевата къща във Варна са 25. Капацитетът му обаче е твърде малък, за да поеме всички желаещи да го посещават. Финал на днешното предаване е запазен за един много важен за шофьорите въпрос. Време ли е да сменим летните гуми с зимните и как да подготвим колата за безопасно пътуване в студеното време? Отговор сега от Боряна Черганова. Добро утро! Здравейте! Рано сутринта температурите бяха минусови в София. През деня ще станат около 20 градуса. Дали това е времето, в което вече ще се наложи да сменим летните гуми за зимните? Въпросът е към експертите. Добро утро, казвам на Марин Сираков. Добро утро на вас и на зрителите. Определено е дошъл момента, в който е време да организираме смяната от летни към зимни гуми. Температурите сутрин спадат драстично, което съответно нарушава способността на гражданите да спират своевременно, особено на светофари или пешеходни пътеки, където това се налага внезапно. Какво трябва да направим? Ние в момента се намираме в един сервиз, който вече се сменят гумите. Ще мерим ли отново с стотинки грайферите? Колко трябва да бъдат те? Да, разбира се, можем да направим този тест отново, както показахме предния път. Както всяка година по два пъти в годината. Точно така. От монетата от 2 лева, белия кант на монетата е точно 4 мм, колкото по закон сме длъжни да караме минимум зимните гуми. В случая, тук виждаме, че монетата потъва в бялата си част, т.е. въпросната гума е повече от 4 мм, което има до известна степен и достатъчно сцепление при студени условия, а пък и ни покрива от гледна точка на закона, за да не бъдем глобени. Нека да кажем, защо е важно гумата да е с толкова дебел грайфер, когато е студено? Необходима ни е дълбочина на протектора, за да получим адекватното сцепление. От всичко гледаме от гледна точка на сигурност. От гледна точка на стабилност при спиране. Спирачният път е много по-дълъг, когато гумата е плитка, защото няма достатъчно каучук, който да направи контакт с пътната настилка, когато гумата е плитка.
За какво трябва да внимаваме, когато вкарваме колата в сервиз за смяна на гумите, летните с зимни? Внимават специалистите, които монтират гумите. Вие просто трябва да си оставите автомобила и да бъдете спокойни. Така, те за какво внимават? Ами те следят... Кое е важно? Следят преди всичко за неравномерно износване. В такъв случай, обикновено след като се направи ремонт на автомобила, трябва да бъде направен реглаж, за да имаме равномерно износване на гумите. Препоръчително е гумите на всеки 5000 км да се въртят предни с задни, за да получите максимално дълъг живот на гумите, които купувате. Как да подготвим изцяло автомобила си за зимни условия и за студеното време? Сега разбираме, естествено, че времето през деня става топло, но пък сутрин е наистина доста студено. Ами, освен, че вече е време за зимна течност, за чистачки, най-важното от към гуми е да се следи налягането. Налягането спада, когато гумите са на студено и после на топло и после пак на студено и така. Поне веднъж месечно препоръчвам проверка на налягането на гумите на всички. А какви са вашите други съвети? Съветите са да се внимава преди всичко, особено с всесезонни гуми, които напоследък да станаха доста популярни от гледна точка на това, че хората спестяват от монтаж. Първо, тези гуми са малко по-скъпи. Освен това, в най-низките и най-високите температури от годината те не са достатъчно адекватни да се справят така, както специфичните за сезона гуми. Така че с всесезонни гуми при по-низки температури всички трябва да имат нужда от една идея по-дълъг спирачен път и да имат едно ново за това. Кодовите думи са азот или въздух? Азот или въздух в случая не е толкова важно. По принцип азота има способността да запазва своите температури в по-постоянни от гледна точка на промяната на външната температура. Но дали с азот или с въздух, проверявайте си налягането на гумите. При всички положения трябва да се проверява налягането на гумите. Виждаме, че в момента се подменя една гума на автомобил. Антифриза трябва ли да бъде сменен? Какво да проверяваме около чистачките, освен просто да налеем течността? Антифриз се сменя стандартно, когато има нужда, той няма отношение основно към сезона. Така че течност за чистачки, сигнализацията, светлини, мигачи, аварийни и общо взето това е като цяло. Ако ни замръзнат вратите, стъклата, какво да правим? Какво? Не ви разбрах ако? Ако замръзнат, все пак рано сутринта са минусови температурите, как да действаме? И предвидете си едни 5 до 10 минути ставане по-рано. 5-10 минути ставане по-рано, това в тъмното и вече почти зимно време е наистина много провокиращо. Да, не е приятно, но ние трябва все пак да си почистим автомобила и да го подготвим за път, с цел да бъдем безопасни както за себе си, така и за околните на пътя. Така, уважаеми зрители, това от тук време е вече да сменяте летните гуми с зимни. Да, през деня наистина температурите достигат 20 градуса, но рано сутринта наистина те са минусови, така че бъдете подготвени на пътя. Благодаря ти, Боряна. Да, отделяте си малко повече време рано сутринта и ставяте малко по-рано, но вече съм 100% сигурна, че сте достатъчно будни, за да останете с ефира на БНТ и 100% будни. Мария и Стефан, какво са ви приготвили? Сега ще разберем от тях. Здравейте. Здравей, Хриси. Ние сме сигурни, че нашите зрители вече са 100% будни. Само да ти кажа, че аз днес си сменям гумите. А следващата седмица ще направим специална тема за това в предаването. Надълго и широко ще говорим за това, кога да сменим гумите. Ето така се смениха и ролите в живота. Въобще между половете аз гуми не сменям, просто защото вече автомобили не употребявам. И затова в нашата рубрика с Надя Петрова ние пък ще демонстрираме нещо, което изключително вълнува всички. Как да дишаме по метода Wim Hof. При нас отново ще бъде на гости един инфлуенсър, певец, телевизионен водещ, среща с един от любимците на младото поколение, Стоян Вълков, елита и наречения Чок. Хриси, след малко пак ще си говорим за закуска, но не за хубавите мекички, а за нашествието на боболечките, хиляди миризливки, калинки, божи кравички пълзят и летят около нас всяка есен. Айде да приключим с това, искаш ли? Има и още. Нека да си летят, само да не се ядат, защото знаеш моето отношение към тази храна и колкото и вкусно да изглеждаше, тя все пак са боболечки. Останете с ефира на БНТ, 9 часа са време сега за новините с Румен Йовчев, веднага след това е 100% будни. До утре точно 6.